Отмъщението на Аридай. От стената на Тиризис звезда, сякаш от небесните висини, Аридай гледаше с втренчени, омагьосани очи просналата се от кръгозор до кръгозор морска шир, по която пъплеха дълги прави вълни като неизброима конна рад с разпенени бели гриви. Една след друга, наравни междините извираха от безкрая на юг като фалангите на войните безсмъртници, в които на мястото на всеки загинал веднага застава друг от частите за попълнение и фалангата никога не оредява, а настъпва бавно, уверено, неотклонно. Звезда Тиризис, Калиакра. Когато духнеше източният Евър или Борей, скитянинът, обикновено най-бурни в тая част на понта, корабите се укриваха в западния залив, където беше истинският пристан на Тиризис. Задухаше ли понякога от запад зефирът, моряците се гушеха в по-неудобния, източния залив. Когато пък, съвсем изрядко, завееше нот, южнякът, Тиризис не даваше никаква защита от вълните, които нахлуваха дълбоко и в двата му залива. Тогава цялото крайбрежие кипваше в пяна. Така и днес. Вълните настъпваха срещу брега и срещнали острието на носа, се разкъсваха в подводните му рифове като в каменен таран звезда. Изригваха вулкани от бели пръски и после, сякаш не усетили нищо, със същия устрем продължаваха, макар и разцепени на две, всяка по своя път, огризвайки стръмните му стени, обливайки ги с водопади от пяна. Звезда таран, пробивно съоръжение, в случая, острие в предната част на кораба. На Тиризис рядко стихва вятърът. Затова там няма прашуляци, както в степта на север, затова не се задържат мухи и боболечки. Ала сега нот, жарък и сух, сякаш дошъл не от морето, а направо от либийските пустини, фучеше, ревеше, заканваше се злобно. Отскоро задуха той, дълго след като се разбунтува морето, ала от тогава все се усилваше, напираше с бесни пристъпи, сякаш се заканваше да събори не само покривите, а и стените на града. И с всеки нов порив надигаше все по-високи, по-запенените лази, които се тръшкаха с все по-неудържимо настървение в скалистия бряг. Закъснели да се измъкнат на време, та да се укрият в някой друг залив, по-закътен от Тириския, в Одесос или Калатис звезда едно, върху разлудованото море се подмятаха 20 триери и още толкова нави и бързо подвижни миопарони звезда 2. На върхът звезда 3 и Сократ все пак бе сварил да предаде заповедите си и триерарсите, корабните капитани, бяха развърнали корабите си стараните срещу вълните, закрепили ги за дъното с всичките им котви. Бяха изтеглили веслата да не се натрушат при случайно сближаване, нагънали платната, прибрали тентовете и всичко, което би могло да стане жертва на вятъра. Звезда 1 Калатис, селище на Черно море между Истрия и Туми. Звезда 2 Миопарона, малък кораб, Гемия. Звезда 3 Наварх, командващ флота. Към тях гледаше сега Аридай, изучаваше ги повече от час. И никой, дори умотаният в химатия звезда си часовой, укрит на завет в една чупка на стената, не би могъл да подозре защо тоя човек се е взрял в морето в такова време, когато другите и носа си не показват навън. Звезда химатии, плащ, обичайна вълнена връхна дреха. Знаеше Аридай. От това, що успееше да забележи сега, щеше да зависи успехът на цялото му начинание. Съзнаваше, че сам, със своите сили, не би успял да се справи с цялата флота. Нужен му беше добре изпипан план, тактика, с която да разбърка строя на корабите, та да ги сблъска едни с други. Такава задача си поставяше той, да освободи от задържащите котви първата корабна редица, тая, от към морето. После вълните щяха да довършат започнатото от него. До тая редица трябваше да се добере незабелязан. Наистина той щеше да плува под вода с цев в уста. Така скила си хидна звезда изминали няколко десетки стадии звезда-звезда, за да достигнат неусетени за котвената в залива на Артемизиум персийска флота. Щом като го бяха сторили други хора, защо да не го сториша Яридай, който не беше по-стар от Скилас. Звезда Скилас и дъщеря му хидна, антични герои, прерязали котвените вериги на персийската флота. Звезда-звезда стадия, 190 метра. Все имаше някаква надежда да се примъкне до там клетникът, да отмъсти, преди да потъне във водите на лета, от която пият сенките на умрелите, за да забравят земния си живот. Сега все още нямаше това право, нямаше право да забрави. Колко ли дни бяха минали от тогава, седмици ли, години ли, векове ли? Ала мъката му все не стихваше.
Наопаки, усилваше се, разгаряше се като раздухвано ковашко огнище при всяко споменаване името на Лизи Мах, при всяка среща с него, с натрапените от него архонти, с всеки негов войскар. Как можеше да забрави, не да прости, само да забрави това, което разби живота му, което отне светлината от очите му? Как можеше да забрави тия два дни, сякаш два века, когато детето му, едва станало мъж, се гърчеше разпънато с гвозда и върху вратата на бащиния си дом? Колко пъти се бе втурвал към него да накваси с вода устните му или пък да сложи край на мъките му с един удар на ножа? Ала стражите го пресрещаха на часа с дръжките на копията си, с ритници и го връщаха назад да скимти и той като псе, докато мъката прелееше отново и отново го запокитеше срещу мъчителите в нов напразен опит. Заповед, строга заповед беше издал Лизи Мах и кой смееше да я престъпи, за пример и назидание трябваше да умре в мъки Хефестии, та да не би друг тиризиец да направи опит за подражание. На втория ден при вечер издъхна Хефестии, на 20 разкрача от баща си. Аридай не можа да се приближи до него и в тоя последен час, да го целуне, да погали косите му. Само трупа дадоха на бащата. Само тая милост не му отказаха като на почтен гражданин, а не някакъв безроден варварин. И го погреба Аридай. Ей там, в некропола, в началото на провлака. От тук се виждаше ясно белналият се надгробен камък, върху който бе издълбал само няколко думи. Хефестий, умрял, преди да живял. Струваше му се, че синът му се надига от гроба, простира към него ръка и го заклина. Отмъсти за мен. От какво ли можеше да се бои повече Аридай? Вече нямаше нищо за губене. Беше по-силен от смъртта и от природата. Когато Александър запитал Диоген какво желае, философът отвърнал гордо, нямам никакво желание. По-силен съм от природата. Желанието ми сега е да се отместиш, та да не ми закриваш слънцето. Аридай стана. Опирайки се в стената, за да не го отнесе бурята, той слезе в града, притича до вкъщи, за да вземе това, което му трябваше, омотано в овчи мех, после прекоси опустелите улички и излезе през малката порта, по край скритите на завет стражи. Слезе към морето по най-пряката пътечка, като се удържаше с ръце в израслите от страни лаврови храсти. Елините ги бяха разсадили по цялото понтийско крайбрежие, за да могат и тук да вият от тях венци за най-достойните. И Хефестий мечтаеше за лавров венец. Тък му беше написал първата си поема. Трудностите почнаха още от началото. Върху плоските камъни, в които връхлитаха с грохот запенените водни грамади, бяха налягали десетина голи момчета, за да ги обливат морските пръски. Ясно, не можеше от тук. Щяха да го видят, да вдигнат врява. Не можеше и надясно. Нататък бяха пристанът, кръчмите, работилниците, търговските складове, рибарските къщи. Той тръгна наляво. Изби коли острия нос с надежда, че зад него ще успее да нагази незабелязан във водата. По камъните лежаха нахвърлени от вълните цели откоси водорасли, окичени с гроздове черни миди. Пред краката му пълзяха подплашени едри криви раци и бързаха да се укрият в пукнатините, вдигнали застрашително острите си щипци. Въздухът беше наситен с пара и водни капчици, сякаш не въздух, а направо вода. Внезапно Аридай трепна. Пред него се извисяваше малка самотна кула, която кой знае защо Лизи Мах бе изградил над самия бряг и бе наредил в нея денонощно да бди карул. Царски приумици. Ако някой намислеше да напада Тиризис, то от тук ли щеше да нахлуе? Та да го видят тукашните часови, да вдигнат тревога, да пуснат подире му други пловци и лодки, а на корабите да застанат наблюдателите. И той пак се върна назад. Нямаше време. Слънцето наближаваше да се скрие зад Дионисополис. Наистина Скилас и Хидна бяха извършили подвига си през нощта, но те са били много по-добри пловци. Не напразно Хидна е приравнена по слава с боговете. А баща е бил ловец на сюнгери, не е излизал от водата. Наситили се на играта си, момчетата бяха напуснали брега. Аридай ги видя как се катереха, подобни на мравки, към Тиризис. Той свлече химатия и хитона си, та ги скри под един камък да не будят подозрение. После взе тръстиковата цев и двата остри ножа, които бе донесъл в торбата си те нагази във водата. Навлезе в развилнялата се стихия, вперил напред треска в поглед като омагьосен. Стори му се, че Хефестий ходи по белите гребени на вълните и го зове и го заклева, понесен от Немезида звезда 1, окръжен от Ериниите звезда 2, сбръчканите старици с змийски коси, изплували от Аида звезда 3, крещящи за отмъщение. Звезда 1 Немезида, гръцка богиня на възмездието.
Звезда Верини, гръцки богини на отмъщението. Звезда Триаид, царството на мъртвите. Делфийският оракул бе предсказал на атиняните, молете се на ветровете. И наистина ветровете бяха довършили делото на Скилас и Хидна. Бяха разбили върху рифовете откъснатите от котвите им персийски кораби. На Скилас бе помогнал Хелеспонтският звезда Вятър. Аридай се молеше да му помогне Нот. Духнеше ли източният Евър, това щеше да означава само едно, че боговете са благосклонни към Лизимах, че са решили да запазят флотата му. Звезда Хелеспонт, проливът Дарданели на Съврем. Гръцки, или Чанак Кале Богазинатур. За сега нямаше опасност да се промени вятърът. Всичко зависеше от умението на Аридай. Вълните прииждаха една след друга, все по-настръхнали, все по-разперени, с грохот, по-оглушителен от гръмотевица. По край брега се напластяваше пяна, 2-3 педи дебела, която вреше в краката му като кипнало мляко. Аридай пошепна молитвата си към Посейдон да помогне на делото му и се хвърли във водата. Дебелата пяна покри главата му. Опита да изплува над нея, за да поеме въздух, ала не успя. Тя го покриваше, задушаваше го. И той, ще не ще, се върна на скалата, възседнал една вълна. Прецени на часа какво трябва да стори. Още от брега захапа цевта. С нея вече можеше да достигне въздуха над пяната. Това беше най-трудното, да премине прибоя, който ревеше като Сцила и Харибда, подмяташе го високо върху кристалните си зъбери и заплашваше всеки миг да го запокити върху озъбените рифове, върху гигантския трошляк на брега. Дълго се боря Ридай с стихията, докато най-сетне разбра, че задушаващата пяна е останала назад. Без дихателната тръба не би могъл да я преодолее. Вълните продължаваха да прииждат насреща му с неотслабваща сила, ала тук те не бяха така разбъркани и безредни. Вече знаеше какво може да очаква от тях всеки миг, знаеше кога кристалният хълм ще го повдигне върху хладните си плещи, кога ревящият му гребен ще профучи над главата му и кога ще го отпусне надолу по задния си склон, замрежен от бялата пенеста дантела. Поки цевта му служеше по-добре, водата не преливаше тъй често през отвори, не пълнеше устата му. И не ставаше нужда да я издухва обратно като делфин. Когато наближи първата триера, слънцето вече бе опряло в кръгозора и ту потъваше зад гребена на идващата вълна, ту отскачаше над нея като огнено кълбо. Кръгът и кълбото са съвършените форми. Тази мисъл на Питагора Ридай бе научил още в гимназиона Звезда 1. И по някаква необяснима връзка си я бе припомнил тъкмо сега, когато му бе хрумнало, че вижда за последен път слънцето. Затова Земята трябва да бъде кълбо, като Слънцето, и да се движи в кръг около средищния огън. Защото само огънят е най-достоен да бъде в средоточието. Може би за последен път Аридай поглеждаше към съвършенството. Утре щеше да се озове в Тартара Звезда 2, на брега на Стикс Звезда 3. В царството на сенките, без слънце, без светлина. Звезда 1 гимназион, място за гимнастически упражнения на младежите. Звезда 2 Тартар. Царството на мъртвите. Звезда 3 Стикс, според гръцката митология река в подземното царство. Колко по-щастливи умират траките, чието задгробни селения са сред облаците и светлината. Върху потъмнелите склонове на вълните като разлюлени от земетръс смарагдови хълмове лудуваха с ослепителни отблясъци огнените отражения на слънцето. Аридай се скри напълно под водата, захапал здраво цевта и спазил повече по усет посоката към набелязания кораб. Под него, в размазаната си нева, прорязвана от разноцветните оттенъци на вълните, не се мярваше ни риба, ни медуза. Морските обитатели бяха потънали на спокойствие в дълбините. Той съгледа насреща си тъмната сянка на корабния корпус и загреба нататък, внимавайки вълната да не го блъсне в него. Ето, улови котвеното въже, изпънато като струна на арфа. И му се стори, че то наистина извън тя като струна. И така, прикрит от надвисналия отгоре му борт, пловецът подаде глава над водата. Огледа се. Беше попаднал точно там, където трябваше. При първия кораб на първия ред. Котвата го придържаше с носа напред, та да пори прииждащите от юг вълни с обкования си в медни плочи таран. Аридай извади ножа. Нишка по нишка започна да стърже въжето. Ето, преряза го до половина. Повече не издържа. При новата вълна то се скъса. Триерата се завъртя мигновено кръгом, обърна нос към сушата към следващата корабна редица, удържана вече само от котвата на кърмата. Резкият тласък прекърши мачтата и тя се срина върху палубата. Аридай едва свари да отстъпи от профучалия борт,
който мина на лакет от него. Така беше загинал и Скилас. Затова Хидна бе довършила сама наченатото от баща и дело и с подвига си бе дала смелост на елините да се преборят с мощния завоевател. Нощта настъпваше бързо. Моряците запалваха корабните светлини. От дълбините изплаваше черен мрак като сепи и набоя. Какви ли ужаси щяха да се надигнат заедно с него? Аридай стисна зъби. Каквито опасности да го заплашваха, той беше длъжен да завърши делото си. Сянката на Хефестий вдъхваше сили в измореното му тяло. Щяха да му помогнат и нереидите, дъщерите на морския мъдрец Нерей, честните и благородни девойки, които подкрепят смелчаците. Той лови задното котвено въже, замахна с ножа. Подложено на двойно по-голямо опъване, след като предното не бе устояло, то отстъпи по-лесно. И корабът изведнъж се люшна към брега, сякаш го запрати върху вълните страхотна подводна балиста. Подскочи страна напред, връхлетя върху неподозиращата триера от втората редица. Опасното острие хлътна мигновено в борда и издъни го и в трюма нахлу водата. Двата счепкани кораба се завъртяха на място, докато се накъсаха и въжетата на таранираната триера, не издържали двойния товар. После полупотънали, разбитите кораби се понесоха към брега, повлякоха и една миопарона, ведно с която се блъснаха върху скалите, където за няколко минути бяха превърнати на купчина дъски и гради, разлюляна върху прибоя. Аридай не изчака да види края им, а отново се гмурна. В тъмнината опипом намери въжето на съседния кораб. Насече го с няколко удара, премина към задната котва. Сряза я и без да погледне как освободената триера ще се нахвърли срещу стоящата зад нея редица, загреба към третия кораб. Вече престана да плува под вода. Беше достатъчно тъмно. Подмятен от огромните вълни, едва устояващ на напора им, той хвана въжето му, заудря с ножа. Но го смени бързо с запасния нож, защото този вече бе изхабен. Не дочака да се скъса съвсем, а отскочи до задната котва. Сряза и нейното въже. Заплува към четвъртата. Тогава разбра, че триерарсите се бяха опомнили. През воя на бурята долитаха откъслечни команди. Ето, през пролезите се проточиха, както търлеш изправя бодлите си, трите реда весла, които загребаха във водата под такта на Хортатора звезда, надзирателя на гребците. После матросите изтеглиха задната котва, притичаха до бака по размятената палуба и заловиха предната котва. Измъкнаха и нея. В първите мигове изглеждаше, че веслата устояват срещу стихията. Като че ли корабът щеше да поеме напред. Такава беше целта на триерарха звезда-звезда, да го измъкне в открито море. Ала една по-висока вълна го надигна върху гребена си така, че веслата му се размахаха напразно във въздуха и го понесе назад, стовари го с трясък върху скупчената като подплашено стадо армада. Звезда Хортатор, помощник, капитан, командващ гребците. Звезда-звезда триерарх, капитан на триера. Водолазът премина към петия кораб и след като обезвреди и него, заплува към следващия. Един подир друг. Премалял от умора, едва удържащ се над водата, той нанасяше удар след удар върху опънатите въжета, а в гърдите му напираше тържествуваща радост. Флотата на Лизимах вече бе смазана, превърната в жалка купчина трески, от която опитваха да се измъкнат няколко оцелели триери и миопарони. Ето още една триера, която не смееше да се откачи от котвите си. Аридай се отправи към нея. Хвана въжето, замахна с ножа. Ала силите му вече бяха изчерпани. Усети, че пред очите му преминават светливи петна, които заслепиха погледа му. Омаломощен, той увисна, заловен с лява ръка за въжето. Може би изгуби съзнание само за миг. Но тоя миг излезе съдбоносен. Придошлата вълна подхвърли кораба на страна, бордът и блъсна главата му. Аридай се опомни само за кратко, колкото да разбере, че потъва към дъното. И сякаш не потъваше, а политаше нагоре, към някаква светлина, към която го водеше Хефестий. Хефестий се усмихваше. Отмъстен. Жажда, ме да оздравя изведнъж. Съзнанието й се проясни, престана гаденето в стомаха, уталожиха се болките в цялото й тяло. Усещаше само някаква слабост. И още щом стана, се запъти при Агатокъл. До някъде гузен за станалото, той я прие веднага и веднага я отправи към бащиния си стан, с един керван тракийски биги звезда, отнасящи провизии за войската. Звезда бига, тракийска кола с шарен съндък. Тръгнаха същия ден.
След като излязоха от града и поеха към платото, Меда видя натрупаните по целия бряг отломки от несъществуващата вече флота на Лизимах, сред които се ровеха войници и роби да търсят останките на загиналите, за да ги погребат съгласно обичая. Отдавна беше останал този обичай, тачеше го свято и Александър, а подир него и Лизимах. Войниците, безразлично елини или варвари, трябва да бъдат сигурни, че след смъртта им ще бъдат погребани достойно, та да се сражават и умират спокойно. Морето бе отихнало напълно. Загладило се бе. И само леки тръпки бръздяха в брилянтена плетеница блестящата му повърхност. Бурята, завършила пакостното си дело, се бе усмирила. И сега над брега лежеше тежка, задушна жега, без никакъв полъх на вятър. Неподвижни, попарени от сухата буря висяха листата на дървета и храсти, посипани с прах, сякаш заскрежени. Мълчаха, обезсилени от летния пек, и птичките. Над стърнищата, почервенели като огън, трептеше мръня, подобна на напалена пещ. Пристигнаха в стана на другата вечер преди затварянето на тежката дървена порта. Влязоха, посрещнати от фрурарха Звезда. Звезда фрурарх, комендант на крепост. Още щом скочи от колата, където бе стояла, без да я напусне през целия път, Меда запита най-близкия войник. Къде е гетът Тройо, който щял да ви води в гетия? Запита го с тръпка в сърцето, с необяснима за нея увереност, какъв ще бъде отговорът му. Войникът измънка неясно. Тройо, казват. Избягал. Но тя знаеше откъде ли? Че не е избягал, че са го убили. Него, единствения, за когото бе направила всичко възможно да се направи от една жена. В сърцето й се надигаше омраза. Но някакъв глас, не нейн, дълбоко в душата й говореше друго. Укротяваше яростта й, злобата, отчаянието. Нашепваше твърди думи, да се владее, да се преструва, за да отмъсти заради смъртта на Тройо. Да отмъсти. Искам да видя Базилевса. Рече тя. Войникът вдигна рамене. То ако всеки, комуто скимне, почне да го безпокои. Но Меда настояваше, викаше. Приближи Соматофилархът Звезда Атробат, привлечен от глъчката. Звезда Соматофиларх, началник на телохранителите. Искам да видя Базилевса. Настояваше с плач тракийката. Имам да му казвам нещо. Нещо важно, за него. Он е другият, в душата й, той говореше така. Той я подучваше какво да стори. Старият воин се върна скоро. Ела. Рече и той. Базилевсът ще те приеме. И я поведе през тесните пътеки между струпаните шатри и коневрази, покрай застаналите като статуи на пост телохранители, отметна завесата пред входа, изпъна се и поздрави по войнишки. Насреща, в дъното на палатката, седеше върху нисък стол Изимах, издребнял, с клюмнала глава, наметнат с няколко вълнени химатия звезда. Звезда химатии, плащ, обичайна вълнена връхна дреха. Той махна с ръка. Гласът му, отпаднал, загубил прежната си звучност, прошептя. Коя си ти? Меда, жената на Тройо. Той, който щеше да те води в гетия. Досещане огря лицето му. Ела насам, Меда. Тя пристъпи с поклон, както беше прието в народа й. Базилевсе, рече Меда. Къде е моят Тройо? Лизимах потърка чело. Мъчеше се да приведе в ред спомените си, да намери най-уместен отговор. Тройо се удави, рече той накрая. Пратих го да огледа брега на Истър. И конят му се подхлъзнал във водата. Спомените го навещаваха съвсем безредно. Понякога се пръсваха като подплашени птици, понякога се завръщаха с цялата си яркост. Но сега не беше заради неясния спомен. Беше заради друго. Лизимах, дори в болестта, дори под въздействието на отровата, си оставаше все същият Лизимах. От всяко положение искаше да извлече възможната изгода. Не успя с Тройо, защо да не опита с жена му? Особено сега, след неуспеха на Залмодегик. Когато нямаше кой да му прати други водачи. И той заговори. Меда. Трой ли искаше да отмъсти на Дромихайт и на Залмодегик за всичко, що му бяха сторили. Затова обеща да ме преведе през цяла гетия, докато ги достигнем. Не успя клетникът. Ще отмъстиш ли ти заради него? Колко много лъжеше старият Базилевс. Меда познаваше своя съпруг. Тройо не беше годен за това, в което го замесваше Лизимах. Тройо не би изменил на Дромихайт, още по-малко на гетия. По-вероятно изглеждаше другото, че бе опитал да избяга, както и подметнаха в началото, и войниците го бяха убили.
Нещастницата чувствуваше неудържимо желание да заплюе Базилевса в лицето. Но се сдържаше. Оня в душата й повеляваше друго. Подсказваше постъпките й. Само с преструвка би могла да отмъсти. А после, да става с нея, каквото ще. Вече нищо не я свързваше с този свят. И тя отвърна. Какво трябва да сторя, Базилевсе? Кажи ми. Ето какво. Започна Лизимах. Ти познаваш Гетия. Наскоро си я прекусила сама. Преведи войската ми по най-краткия път до Дромихайтовата столица, ала не по търговските друмове. И меда се досещаше. Керванските пътища, по които минават елинските търговци, криволичат от селище в селище, избикалят възвишенията, дълбоките долини. Навярно в Лизимаховата войска имаше търговци, познаващи тия пътища. Ала Базилевсът диреше човек да го преведе напряко, да печели време. Лизимах добави. Изпълниш ли задачата, ще ти дам Дромихайт, те ти дам и Залмодегик, да правиш с тях, каквото пожелаеш, и ще те наградя богато. Неща награда. Отсече меда. Стига ми отмъщението. Сигурна беше, той не подозираше кому се заканваше да отмъщава тя. Добре. Рече Лизимах, като се загърна още по-плътно в наметалото. Утре ще разчитаме на теб. Още преди зазоряване тръбите засвириха тревожно. Разбудените войскари наскачаха сънени, припнаха към пирамидите, грабнаха оръжието, оседлаха конете. И когато челниците издадоха отривистите си заповеди, всички заеха местата си, строиха се в частите си, пехотинците в фаланги, конниците, филове звезда. Звезда ю, ескадрон. Лизимах излезе от палатката пак тъй свеж и бодър, какъвто го познаваха отпреди. Отслабнала беше отровата след толкова години, нямаше сили да сломи могъщото му тяло тъй бързо, както бе успяла да унищожи изтощение от излишества, от пресилване и пиянски оргии Александър. Тръпките и главоболието бяха престанали, замъглената памет се бе избистрила, волята отново бе впрегнала в действие на изчерпаемите му сили. Всички забелязваха промяната, стратези, хипарси звезда, тъй простите войници. И това изпълваше душата им с увереност и надежда. Базилевсът беше здрав и както преди щеше да ги поведе отново към победи и плячка. Звезда Хипарх, командир на конен полк. Лизимах направи сутрешното жертвоприношение, но не изчака жреците да довършат гаданията си по жертвените вътрешности. Метна се пъргаво на коня и поведе войската. Войни и началници едва сдържаха възклицанията си на почуда. Излизайки от разтворената порта на стана, колоната не се опъти, както очакваха всички, на север, към Истър звезда, на където сочеше Арктос, голямата мечка, а, на юг. Звезда Истър, река Дунав. Вървяха дълго така, в същата посока, сред звън на брони и оръжия, сред конско цвилене и скрибуцане на коли, обвити в облак прах, който се стелеше от подире като дълга пухкава опашка и бележеше пътя им. Развиделяваше се. В избликващото от изток зарево се разтваряха избледнелите звездни роеве. Зад близката гора припламваха от блясъците на далечен пожар. При настъпилата страшна, незапомнена суша прегорелите стърнища, ливади и хръстелаци се запалваха сами от дневната жар. Пламъците обхващаха бързо цялото поле. Прехвърляха се от нива на нива, докато някоя полупресъхнала рекичка пресрещнеше пътя им. След 2 часа войниците спряха. Нахраниха се, подир което получиха разрешение за почивка. И те, уморени, заспаха на часа, докато началниците им, събрани в походната палатка на Базилевса, обмисляха дълго по-нататъчните действия. Малко преди залез тръгнаха обратно. Такъв беше замисълът на Лизимах. Базилевсът знаеше, че гетите слухтят подире му, че годебнат от левия бряг на Истър, че имат съгледвачи и в неговия стан. Трябваше да ги заблуди на всяка цена, за да може с по-малко загуби да прехвърли реката. До вчера те го очакваха някъде в близост с стана му. И положително се готвеха да го посрещнат в тая обстановка. Сега, след като бяха видели отдръпването му, трябваше и те да променят плановете си, да изместят засадите си, да ги пръснат по цялото протежение на реката, защото вече не знаеха къде ще насочи удара си. Обозът продължи с празни каруци към Тиризис звезда, а припасите – хляб, маслини, лук, солена риба и сушено месо – бяха разпределени между войниците, всеки от които понесе на гръб освен оръжието си и по една препълнена кожена раница.
Предводителите обясняваха решението на Базилевса с желанието му да мине незабелязан отвъд, защото иначе за превоза на тежкия обоз ще ли да бъдат нужни кораби. Ала войниците си шушукаха скрито, че и това е все заради пословичното скъперничество на Лизимах, който не иска да харчи пари за провизии, когато се надява да изхрани войската си с плячка. Недоволствуваха мълчаливо. По един начин, с една воля за победа върви този войник, който е сигурен, че с него върви и храната, и водата му. По друг, онзи, дето трябва да разчита на случая. Звезда Тиризис, Калиакра. Точно по плана достигнаха брега при пълен мрак, няколко часа преди изгрева на луната. Всеки получи по един мех, пълен с въздух. Лизимах също. Така постъпваше някога Александър, така постъпваше и наследникът му, винаги наравно с бойците. Начело пак беше Базилевсът, с една ръка хванал меха, а с другата коня си, който го теглеше напред. Следваха го хипарсите и конниците, а след тях се тъкмяха и фалангистите. Най-отпред, по отдавнашен обичай, плуваше наказаният ил, конният отред, съставен от провинени войници, който се изпращаше в най-опасните места. С усърдие в боя непокорниците бяха длъжни да изкупят простъпките си. Луната вече се показваше, когато първите редици достигнаха от срещния бряг, излязоха на сухо и, както бяха в мокри дрехи, се метнаха на конете. Лизимах ги построи в бойна готовност. Стар опит имаше той. Знаеше, от траките може да се очаква всичко. Явяват се точно тогава, когато най-малко очакваш. Длъжен си да бъдеш винаги на щрек. За беда и тоя път не се излъга. С грозен рев от крайбрежния ракитак излетя отред гети, без брони и шлемове, само с кожуси и кълпаци, които им заместваха снаряжението. Те размахаха прашките, метнаха върху пришълците градушка от камъни. Други зад тях ги засипаха с облак от стрели. А Базилевсът знаеше, гетите имат и отровни наконечници. Той даде заповед на хората си да се укрият зад щитовете. Още не възнамеряваше да напада. Налагаше му се да изчака и оная част от армията, която все още се намираше в реката, да изчака ударната сила, фалангите си. Тогава иззад стрелците и прашкаджиите изскочиха въоръжените с копия и мечове траки, защитени с малки полукръгли пелти, а някои от тях – с брони и шлемове. Лизимах познаваше отлично тракийската тактика, неизменна през годините, първи нападат леко въоръжените, след тях пристъпват най-добрите пехотни бойци и задържат врага, докато отстрани връхлети третия ред, конницата. А най-отзад, в четвърта редица, стоят жените, които крещят, кълнат и хулят страхливците, побегнали от боя. Тоя път настъпи третата редица, конницата, съставена от тежко въоръжение с дачи благородници, които бяха изчаквали досега, скрити в гората. Връхлетяха по обичая си в неудържимо стрим, с викове и крясъци, с дрънкане на оръжие, с такова настървение, сякаш не хора, а самите ерини и звезда. Лизимах го знаеше, траките са недостижими в атака. Трябваше да устои още срещу първия им пристъп. Затова мигновено престрои отреда на телохранителите си, също недостижими, и в атака, и в отбрана. Облечени в брони, с дълги копия и широки щитове, те стояха твърдо срещу налитащите гети, сплотени като железен умрук, в който се разбиваше всеки напор. Звезда Ерини, гръцки богини на отмъщението. Гетите не се отчаиваха от тая съпротива, продължаваха да налитат звой и крясък. Сякаш не на бой, а в някаква дива оргия. Размахваха като бесни, в нечовешко изстъпление, сики звезда и ромфари, скачаха върху конете, мушкаха животни и ездачи. Звезда сики, ножове за рукопашен бой. Не успяха. Може би за това, че тоя път не се показа четвъртата редица, жените, които ги окоръжават и усмиват. Непробиваем се оказа и тоя път строят на Лизимаховите фаланги. Както връхлетяха, със същата бързина гетите се пръснаха назад, изчезнаха от поле сражението, стопиха се без следа из крайбрежните гъсталаци. И само труповете по земята и стенещите ранени издаваха каква стихия бе вилняла тук. Лизимах седна върху един убит кон. Избърса окървавените си ръце в химатия. Не всичко е свършено, рече той замислен. Изненадахме ги. Малка част бяха оставили тук. Но скоро ще се върнат. Младият стратег Аристон възрази самодоволно. Нали ги пръснахме? Това още не значи нищо. Отвърна Лизимах. Траките са майстори на настъплението, още по-големи майстори на отстъплението. За нас отстъплението е поражение, за тях – само тактика. Ще ги ударим пак.
да си показват до край тактиката. То се знае, ще ги ударим. Но те ще налитат, ще ни нападат непрекъснато. Друго ме смущава. Друго. Защо липсва четвъртата им линия? Къде са сега жените им? Може би малцина се досещаха защо се тревожи Базилевсът от това, че варварите били без жените си. Най-добре го разбра Меда, която стоеше на няколко крачки зад него, извън групата на стратезите и хипарсите. Слушала бе, без да бъде войник, как бащите и дедите й са водили големите си войни, войните, от които зависи съществуванието на народа, а не дребните погранични спречквания за стада и роби. И в измъченото и вледенено сърце се просмукваше слаба топлинка, предусещане на предстоящото отмъщение. Преди гетите да нападнат отново с утроени сили, с подкрепата на придошлите по край брега отреди, които бяха дебнали врага на други места, подведени от хитрината на Лизимах, от реката се измъкнаха повечето от доплувалите пехотинци, построиха се на часа в фаланги. Калена беше Лизимаховата армия, годна да понесе всякакви изпитания. И когато враговете, сметнали, че могат да разчитат на множеството си, връхлетяха повторно с яростните си крясъци, фалангистите ги посрещнаха като стена. Луната се бе издигнала над равнинния кръгозор едра, огнено-червена, сякаш на прокоба. Гетите налетяха както винаги внезапно, устремно, без колебания и без страх, размахали сарис и звезда, копия, сики и ромфей. Фалангистите, построени плътно в няколко редици, ги посрещнаха като някакъв железен търлеж. По едно махване с ръка на Лизимах штръкналите над главите им сариси се отпуснаха, насочиха срещу нападателите дългите си жила. Звезда сариса, дълго копие с кука. Траките се мятаха подобно на демони по бойното поле, удряха, мушкаха, душеха с ръце. И падаха, умираха без стон, без вик за пощада. Застанал с коня си в дясното крило, заобиколен от соматофилактите звезда и етерите звезда звезда, Лизимах наблюдаваше с ястребов поглед поле сражението. Ето, време беше. Той вдигна ръка, посочи наляво. Мигновено цялата фаланга се обърна натам, построи се в клин и потегли уверено напред. Това беше познатият кос удар на фалангата. Лизимаховите войници разцепиха отреда на отчаяно съпротивляващите се гети и продължиха да напредват върху труповете им, прострели напред дългите сариси, скрити зад широките щитове. Звезда Соматофилакт, телохранител. Звезда Звезда Етери, конна царска свита. В този миг отдясно връхлетя стоялата до сега в засада гетска конница. Опита да удари в гръб източилия се железен клин. Ала Лизимах познаваше отлично и елинското военно изкуство, и тракийското. Не толкова така бе воювал половин век. Под рязката му команда фалангистите се обърнаха внезапно надясно, прехвърлиха натам и оръжията си, посрещнаха налитащата конница като каменен вълнолом. Отзад пък запасните части от псилистите звезда, стрелците, не спираха да обсипват нападателите с облаци стрели. Звезда псилисти, стрелци в фалангата. Отдалеч разстройваха реда им. Меда, покатерила се на една суха върба, гледаше с трескави очи боя. И едва сдържаше избликналия си порив, да скочи, да побегне напред, да се смеси с своите, с тях и тя да развърти сиката. Ала скоро се овладя. Така, до Лизимах, във вражата бърлога, тя щеше да бъде по-полезна. Предчувствуваше го, не, уверена беше в това. Трябваше да остане, за да нанесе решителния удар в решителния миг. И тогава видя. Той, който летеше пред всички, размахал тежката ромфея звезда с дясната ръка, без пелта звезда звезда и с копие в лявата, беше самият Дромихайт. А оня зад него, сърцето й се преобърна, колко много приличаше на Трою, на нейния Трою. Звезда ромфея, тракийски дълъг двуостър меч. Звезда звезда пелта, малък кръгъл тракийски щит. Но не, тя стисна зъби. Не можеше да бъде. Присънваше й се. Бълнуваше наяве. Защото дори жив, какво щеше да дири Троил редом с Дромихайт, след като народът го прокле, след като го пропади? Когато погледна отново, Троил беше изчезнал. Ясно, припознала себе, сметнала бе някой друг за мъртвия си съпруг. Или пък бе видяла сянката му. Битката привърши преди изгрев слънце. Не можеше да завърши другояче. Не случайно Александровата фаланга беше прекосила целия свят, не напразно бе громила всеки враг. Никой не бе устоял насреща й, нито Елада, нито Персия, нито Египет. Можеха ли да се мерят с нея леко въоръжените гети?
Както и първия път, така и сега като че ли по негласна команда те обърнаха гърбове и се оттеглиха из шубраците и повяхналите тръстики на пресъхналите блата. Тогава фалангата се сви, престрои се в походен ред и потегли подир им, готова всеки миг за бой. Фалангистите не спираха да викат и да удрят в щитове, оповестявайки новата си победа. Но Лизимах скоро даде знак на тръбачите да свират сбор. Траките, както винаги, се бяха изгубили от погледите им, стопили се като привидения. Почнаха да се завръщат следвалите ги по петите хипастисти звезда, леките конници, подреждаха се по местата си зад тежката конница. Звезда хипастисти, леки конници, разузнавателни разезди. Тогава, убедени вече, че няма опасност от ново нападение, победителите се спуснаха да грабят убитите. Знаеха, траките отбягват дневните сражения и то в открита местност, където не могат да устроят клопките и засадите си и където предимствата са към страната на фалангата, която е способна да маневрира свободно на всички страни. Но какво ли имаше за вземане от бедните гети, които не носеха по себе си нищо ценно и чието оръжие беше много по-лошо от елинското? И като не намираха никаква плячка, разгневените войници доубиваха тежко ранените противници. Защото леко ранени нямаше, бяха се изтеглили с здравите. Лизимах не успя да вземе никакви пленници, които да продаде като роби или за които да поиска откуп. Трябваше да се задоволи само с откупа, очакван от Дром и Хайд за правото да погребе мъртъвците си. После, а то вече беше някъде около Пладне, Базилевсът в снежнобели одежди принесе жертва на Зевс като благодарност за извоюваната победа и разреши на войската отдих. Той самият едва изчака върху коня си да провери дали са спазени всички мерки за охрана на стана, след което се тръшна грохнал като труп върху походното легло в набързо разпънатата палатка. Пълната почивка продължи до другия ден, когато тръбите изправиха на крака вече отморените войници. Събуди се и Меда, обнадеждена, че вече наближава и нейният ред. И още не оправила за братката си, ето че дотича един Ефеб звезда, за да я вика при Базилевса. Звезда Ефеб, млад войник с сравнително по-висш социален произход. Меда влезе в палатката му с поклон. Лизимах седеше на походен стол съвсем различен от вчера, посърнал, блед, с дълбоко потънали очи, затрупан с наметала. Склюмнала глава, с невиждащ поглед. Отровата отново бе взела надмощие. Викал си ме, Базилевсе. Обади се пленницата. Лизимах трепна. Вдигна глава. Взря се в нея с трескави очи. Какво искаш? Ти ме извика, Базилевсе, повтори тя. За какво? Аз не знам. Той продължаваше да я гледа с необичайно неуверени, смутени очи. Неразбиращ. И тя реши да го подсети със своето желание. Дойде ли време да ви поведа? Къде? Сега тя го изгледа недоумяваща. Та този ли беше страшният всесилен Базилевс, от когото трепереше цял свят? Този оглупял, болнав старик, който вчера за малко бе заприличал на цар. И додаде с полусъжаление, с полунасмешка. Срещу Дром и Хайд. Да ти покажа пътя. Досещането огря разколебаното му лице. Да, тъкмо за това те викам. Време е да ни поведеш. Ала по-напред искам още нещо. Вие, траките, всички сте гадатели. Разгадай ми таз нощния сън. Аз не умея, Базилевсе. Питай твоите оракули. Не ми трябват. Махна той с ръка. Плашат ме само. Сънувах, че съм Дария. И навлизам в Скития. А цари Данфирс ми е пратил както на Дария птица, мишка, жаба и пет стрели. Моят оракул ми каза, че трябвало да се върна, ако искам да не сполети и мен същото. Това беше най-големият позор на великия Дарий. Нахлул в земите му, след като бе получил от скитския цар това зловещо предупреждение, едва се бе спасил от смърт в обширната скитска земя. Аз не се доверявам много на моите оракули. Подкупни са. Не се доизказа. Досещаха се елинските жреци за преговорите му с Залмодегик, бояха се от една победа над Гетия, която би им докарала Залмодегик за върховен жрец. Помнеха какви права бе дал Александър на халдейците. А не знаеха, Лизимах още не им бе споменал за смъртта на Залмодегик. Меда реши, че трябва да рискува. Успееха ли елинските жреци да го разколебаят, нямаше никаква надежда тя да изпълни отмъщението си. И му рече. Сънищата обикновено говорят обратно. И твоят сън показва, че няма да те споходи участта на Дарий. А си мислеше, дано пък твоята участ бъде по-безславна. Базилев се опита да вирне решително глава.
Днес тръгваме на север. И помни какво сме се договорили. Той плесна с ръце. Извика военачалниците си. И само след половин час войската беше готова за път. Лизи Мах се качи тежко, уморено на коня. С явно нежелание. Погледна с питащи очи доброволната си водачка. Меда му посочи също така с поглед коритото на една пресъхнала река. Напред препускаха разузнавачите хипастисти. Няколко отреда тежко въоръжени конници тръгнаха отстрани редом с колоната като странична охрана. Проточиха се редица след редица пехотинците, отпред тежко въоръжените с шлемове, с мечове, с копия и щитове, след които идваха псилистите, препасали през рамо лъковете и препълнените колчани с стрели. Всички метнали на гръб раниците с припасите си. Зад тях сред облак прах топуркаха конете, яхнати от тежките ездачи, вдигнати от весно дълги сариси, защитени с кожени брони, обшити с железни пластинки, с шлемове, украсени с конски опашки. Излъсканите с пясък метални части блестяха ослепително на слънцето. Още първия ден опасенията на Лизи Мах се оправдаха. Дроми Хайт, убеден, че не би могъл да се справи в открит бой с въоръжената до зъби дисциплинирана неприятелска войска, бе възприел скитската бойна тактика. Нивята и селата бяха опожарени, хората и добитъкът, откарани на някъде. Житниците, ямите и огромните питоси звезда в дворовете, ометени до зрънце. Само тук там между развалините се мярваха измършавели бездомни кучета. Звезда питос, огромна делва за насипни материали жито или течност и вода. Без храна все можеше да се издържи някой и друг ден. Раниците още не бяха опразнени. Ала без вода не можеше. В тия области нямаше надземни извори. Редките кладенци се оказаха затрупани догоре с пръст и камъни. Лизи Мах извика при себе си тракийката. А сега? Тя вдигна рамене. Така воюват гетите. Той се намръщи. И по-нататък ли ще бъде същото? Зависи, отговори тя уклончиво. Ако им оставиш време, може да опустошат цялата страна. Лизи Мах се замисли. Значи, според теб трябва да ги настигна, да им попреча, така ли? От твоята бързина зависи дали Дроми Хайт ще изпълни плана си. И друго. Изтрайте без вода още един ден. Да стигнем бистрата река. Река не може да бъде затрупана като кладенец. Ще се напием до насита. Нямаше друг избор. Или трябваше да се вслуша в съвета й, който изглеждаше приемлив, или да се оттегли. Среден път нямаше. А не беше свикнал да се връща назад. И добави. Пък и накъде ли ще отстъпва Дроми Хайт? Нали отзад, от към Тирас звезда, ще го пресрещне и Сократ, когато изпратих с флотата. Звезда Тирас, Р. Днестър. Меда едва се сдържа да не запита за каква флота говори. Та нали бурята я разби на трески край Тиризис. Ясно, забравил бе и това. И бързаше, като разчиташе да хване в клещи противника си. Радостта избликна в гърдите й. Добре, че бе забравил. Така по-сигурно щеше да попадне в клопката. Лизи Мах даде заповед да продължат напред. Не поиска да изслуша стратезите, които опитваха да му се противопоставят. Аз съм Базилев съд. Отсече той. Те го знаеха добре. И не биха дръзнали да оспорват волята му. Но от известно време забелязваха промяната в него, забелязваха болестта му, разсеяността му, забравянето. Никога преди това Лизи Мах не се доверяваше само на един водач. Винаги неколцина. И по-отделно ги разпитваше за пътя. За да се увери, че не го мамят. А сега? По Китая несъществуваща доскоро склонност към гадания. Но замълчаха. Дисциплината надделя. Тръгнаха отново. Спаха жадни. И на зарънта рано-рано, още по хладина поеха напред. Задъхваха се от жажда. Опразнили бяха всички мехове. Ала най-зле бяха конете. Те едва кретаха отмалели, с запенени уста. Ту един, ту друг падаше край пътя, за да не стане вече. Лешоядите почваха да се събират по опушеното небе, да следват колоната. Пътуваха така, с изчерпани сили, още един ден. И пак легнаха без да са наквасили устни. Някои войници, обезумели от жаждата, се хвърляха да пият кръвта на умиращите коне. Слънцето вече се бе издигнало над мътния кръгозор, когато достигнаха реката, за която говореше Меда. Бистрата река. Коритото й беше пресъхнало. Само на 2-3 места, където е имало дълбоки вирове, се бяха запазили няколко лакви, дълбоки 2-3 педи. При вида и Лизи Мах опита да каже нещо, но не можа, задъха се и се стълполи на земята.
Соматофилархът Атробат притича, напълни шлема си с вода и го поднесе към устните на Базилевса. Лализимах вече се бе свестил. Той поклати глава. Нека първо войниците. После аз. Доволен шепот се понесе сред сблъсканите редици. Лизимах беше все същия двойн. И Александър някога така. Премалели от жажда, етерите бяха напълнили за него шлем с вода. И той я бе излял. Щом като няма за другите, да няма и за Базилевса. Един след друг се изреждаха премалелите хора по край лаквите, за да уталожат жаждата си. Началниците едва ги удържаха, едва опазваха реда. И въпреки всичко, въпреки пресмятанията, водата се свърши преди дори една трета от войската да се е напила. Лизимах запита меда. А сега? Никога не е пресъхвала. Остава ни само да вървим напред. Нататък има повече кладенци. А нямаше. Сигурна беше, че няма. Оттам почваше безводната степ, почти пустиня. Голямата гетска пустиня. Без селища, без вода. Тя беше целта й. Да го увлече нататък. Приготвиха се отново за път. И тогава, точно в разгара на приготовленията, започна лудостта. Войниците, които бяха пили от водата, взеха да буйствуват, да викат, да крещят. После обезсилени се строполяваха на земята в гърчове и мъки. Неколцина умряха наскоро. Мнозина други останаха да лежат безжизнени, ни живи, ни умрели. А останалите се лутаха замаяни, сякаш изпили по цяла амфора тиризийско вино. Меда се досети първа. Гетите бяха направили това. Само те. Бяха насипали в лаквите отрова, навярно татул. Но не го изрече гласно. Нека мислят, че от степните духове, от гетските защитници, както шушукаха вече някой. Лизимах се надигна, впрегнал в това усилие цялата си воля. Напред. Очите му святкаха с безумен, трескав блясък. Сякаш не знаеше нищо друго, сякаш в обърканото му съзнание бе останал само той порив, напред. Тогава стратезите, хипарсите, етерите го наобиколиха решително. Намръщени. Базилевсе. Престраши се стратегът Аристон. Преди да продължим, нека обсъдим. Лизимах се извърна, почервенял от гняв. При Лизимах, както при Александър, не се обсъжда. Само се изпълняват заповеди. Не се гневи, Базилевсе. Рече стратегът почтително. Виждаме, не си добре. Болнав си. Затова. Нищо ми няма. Отсече Лизимах, като неволно се загърна в химатия си. И приседна върху една повелена суха върба. Главата му клюмна. Военачалниците се озърнаха озадачени. Аристон отново заговори. Слушай, Базилевсе. Войниците мърморят. А не бива. Лошо е, когато войниците почнат да мърморят. Той вдигна уморено глава. Какво мърморят? Че са изпаднали в тая беда, защото ти изостави обоза. Не посмя да каже, че го обвиняват за скъперничеството му. Лизимах мълчеше, вторачил в него заплашителен поглед. Остави войниците. Изръмжа му той накрая. Кажи ти какво искаш. Да се връщаме, Базилевсе, докато не е станало късно. Лизимах го изгледа с разширени от почуда и гняв очи. Стратег. Да говори така. За отстъпление. Опита да се изправи, да добие предишния си царствен вид. Аз вас всички. Като роби ще ви разпъна на кръстове. Селев ги е подкупил. И Дромихайт. Да ме върнете насред път. Когато победата е близо, ще ви хвърля на кучетата. Соматофилархът Атробат премисляше бързо. Не, не беше това техният Базилевс. Друг се криеше под неговата външност. Зъл дух се бе вселил в него. Такава мнителност. Подозира жреците, подозира стратезите, подозира всички. Или пък се е поддал на чужди внушения. Никога преди това не бе дирил гадатели. А сега, слушаше дори една проста варварка. Нещо отдавна забравено, но мъчително познато, се въртеше в мисълта му. И то не отскоро. Откак започна болестта на Лизимах? Кога е било това? И къде? Друг някой също така крещеше, че му правят заговори. И в треската на болестта си изпращаше на смърт най-верните си хора. Погледът му се спря върху златния пръстен на Лизимаховата ръка. И досещането го осени. Спомни си. Същият пръстен и върху ръката на Александър. И болестта на Александър. И лудостта му, простете, богове. После и Пердика. С същия пръстен. И с същата участ. Атробат почти изплака. Базилевсе. Махни го. Той е пръстен. Той носи проклятие, Базилевсе. Видях едно и също.
При Александър, при Пердика. Сега и при теб. Лизи Мах се надигна. Омразата, честолюбието му бяха дали неочаквани сили. Посегна към меча си. Старият телохранител се отдръпна. Така, в такъв пристъп загина и Клит от ръката на довчерашния си приятел Александър. Ала силата на Лизи Мах, изтощен от отровата и от жаждата, не достигна. Значи тъй. Изхриптя той с напукани устни. Значи искаш да ме лишиш от това, което ми остави Базиле в съд? Друг да грабне пръстена му. И славата му. Ти ли искаш? Почти изкрещя. Смърт. Заровете го жив в земята. И нека. Не довърши. Думите му се заплетоха, заглъхнаха. Той разпери безпомощно ръце да се залови в празното и се строполи на земята. Военачалниците се спуснаха към него, за да го пренесат върху походното легло. Асклепий Архът Звезда зачете молбите си към Асклепия, преди да направи нов опит да помогне. Ала знаеше, неговата вещина не помагаше срещу това страдание. По-силен от Асклепия беше Аполон, стрелецът, който наказва с болести. Не дръзваше лечителят да се бори там, където беше попаднала стрелата на Аполон. Звезда Асклепий Арх, жрец на бога Асклепий, бога на медицината. Никой не помисли да изпълни заповедта на Базилевса. Мнозина си спомниха, че след всеки подобен изблик на ярост Александър се разкайвал горчиво, плачел и скубел косите си. Така плакал и след убийството на Клит. И трябвало прорицателят да го успокоява, че такава е волята на боговете, че Александър не е убиец, само изпълнител на божествената воля. И докато Асклепий Архът се суетеше около болния цар с отвари и молитви, военачалниците се събраха на съвет. Решението беше взето единодушно. Назад, докато не е станало късно. И смазаната от изтощение войска се повлече обратно, начало с носилката на Базилевса, следвана от телохранителите етерите, а след тях, от останалите войници. И то каква армия? Една безредна тълпа от кретащи, грохнали от жажда и умора хора, които захвърляха по пътя щитове и оръжие, само и само да удължат силите си, да се измъкнат от този зловещ капан. Източиха се отново на юг, защото знаеха, че там е Истър, а Истър значеше вода, много вода. За всички. И пътя на отстъплението им бележеха труповете на коне и хора, а по небето ги следваше ескортът на лешоядите. Страдаща и като всички от глад и жажда, меда едва се мъкнеше с колоната. А сърцето й тържествуваше. Бе сполучила. Бе постигнала отмъщението си. Жаждата бе превърнала непобедимата Лизи Махова армия в паплач. Дроми Хайт можеше да връхлети, когато поиска, и да я унищожи. И никога вече крак на нейн войник да не нагазва в тая земя, да не заплашва мирния и труд. Знаеше, уверена беше, чувствуваше го с всяка клетка на смазаното си тяло. Щеше да умре и тя, може би преди другите. Но, с изпълнен обет. А това беше главното. Траките знаят, знаеше го и тя. Песента има магическа сила. Силата на Орфей. С нея се побеждава смъртта. Тялото е затвор за душата. Смъртта, това значи освобождение на затворената душа. С песен искаше да се избави от телесната си тъмница и душата на меда. Ала от напуканите устни не можа да излезе ни звук. Закъсняла бе песента. Меда видя как избледня кретащата край нея тълпа, как се размаза, стопи се, изчезна. Пред очите й се завъртяха орляци черни врани, все нови и нови орляци, които прииждаха отвред, намножаваха се, сливаха се в една непрогледна чернота. Тя се строполи безчувствена в пръха. А войниците, без да я забележат, всеки заед със себе си, отминаха надолу по пътя. Надхитрене, откак чу за несметното богатство, Москон изгуби покоя си. Ден и нощ разпитваше Агара дано отскубне нещо повечко от него, дано случайно упоритият сколот изтърве излишна думичка. И по тая думичка пиратът да намери без чужда помощ пътя. Защото от всичко най-мразеше Москон да дели. Ако можеше сам да свърши цялата работа, не би търпял и хората си, би ги изгонил или изхвърлил в морето. Ала нямаше избор, как ще достигнеш плячката без гребци, как ще я завладееш без бойци. Но виж, без такъв съдружник можеше да се оправи лесно. Не му беше нужен нито Агар, нито Скил. Нужна му беше само тайната им. Ако се добереше до нея, тотчас щеше да им отреже главите, преди да са я издали други му. Ала, изглежда, досещаше се Агар какво може да му се случи, ако се разбъбре, затова мълчеше. Мълчеше упорито. Не се поддаваше ни на сладки увещания, ни на обилни пиршества. Няколко амфори критско вино прежали главатарят, та дано го разприказва.
Напразно. Колкото по-пиеше, толкова по-мълчалив ставаше сколотът. Хората почваха да мърморят. Замаян от алчност, като омагьосан от приказното съкровище, Москон се въртеше все около Тиризис звезда, чакаше сгода. Няколко кораби, препълнени с плячка, пропусна. Не щеше повече да рискува. И защо му трябваше да рискува и кораба, и главата си, ако попаднеше на бойна триера, когато можеше да се оправи веднъж завинаги без никакъв риск, без никакво сражение. Само тъй, с едно приставане на брега. И само с толкова труд, колкото е нужно да се пренесе златото в трюма. Звезда Тиризис, Калиакра. То се знае, не по-малко бързаше Ягар. И не му се щеше час по-скоро да се добере до плячката си, да я има и вече да я харчи из елинските градища. Макар че на кораба не му беше лошо, все чувствуваше, че това е нищо в сравнение с другото, което го очакваше. От тая мисъл главата му се замайваше. Почваше да се плаши от мечтите си. Мъчеше се да ги укроти. А те налитаха все по-настървено. Пред очите му изплаваха мраморни дворци, натъпкани с разкош, из които сновът пълчища роби. Ястия, ястия. Не само сушено конско месо и кумис. А купище гозби и сладкиши, каквито бе зървал през вратите на богатите елини, да се чудиш от кое да наченеш и с кое да свършиш, подредени, украсени, с чуждоземни подправки. И всякакви вина, критски, кипърски, херсонески звезда, от най-тежките, сладки и тъмни като кръв, до най-леките, възкисели, освежаващи устата след обилно ядене. И най-важното, и всякакви момичета, от белите, русокоси северянки до почти черните либийки. Звезда Херсонес, днес, град Севастопол. Бързаше Агар. Ало разбираше. Не му бе дошло времето. Невъзможно е да пристане към Тиризис незабелязан кораб. И то току пред новата кула, построена над скривалището. Затова възпираше нетърпението си. Убеждаваше и пиратския главатар да чака. Само в мъгла, в непрогледна мъгла би могъл да се приближи неусетно. Ало оня не щеше да чака. И той самият, и хората му. Не искаха повече да губят време. Мислеха си, че ги мамят сколотите, само време да печелят, докато им се отдаде случай да избягат. Най-сетне тавриецът не се стърпя. Омръзна ми. Давам ти 3 дни срок да ме отведеш. Не го ли сториш, ще ти хвъркне главата. Агар свира мене. С моята глава ще загубиш толкова злато, колкото не е видяла цяла Таврия звезда. Звезда Таврия, в древността, Крим. Москон пак отстъпи, склони да изчака още 10 дни. За да не стоят без работа, само за занимавка ограбиха едно търговско корабче. Нямаше много печалба от него, защото плаваше почти празно, запълнено с пясък за баласт, в който бяха набучени дозина амфори с жито. Вързаха в пиратския трюм 5-мата му моряци, а на пленения кораб изпратиха 10-на пирати. Малък беше корабът, ала в битка все можеше да окаже помощ, като нападне жертвата изотзад. Скил не участваше в разговорите. Или помагаше на моряците при платната, или почистваше с тях оръжия и брони, или изпъваше кожите върху плетените им щитове, или пък седеше на бака и гледаше към изток. Вятърът просвирваше във вантите, плющеше в платната, а отдолу, от гребната палуба се носеше ритъмът на тъпана и дружният плясък на греблата. Чуваха се грубите ругатни на хортатора звезда, който подвикваше на мързеливците. И неволно, колкото и да го отблъскваше Скил, споменът пак се изправяше пред очите му. Отнасяше го надалеч, все на изток, откъдето прииждаха вълните, към оня бряг, където бе оставил девойката. Виждаше я пред очите си. И устните неволно шепнеха името й, Амага. Звезда Хортатор, помощник, капитан, командващ гребците. Дори не знаеше вярно ли говори Агар или мами разбойниците, за да забави колкото може повече робската верига. Макар и по брати ми, не му бе споменал нищо. Затова Скил не го бе питал повече. Пък и не го блазнеше златото. Мислеше само за свободата. Ако Агар успееше да ги освободи с злато, добре. Ако не успееше, Скил също си правеше плановете. Дебнеше, следеше. И някоя нощ щеше да спусне лодката зад борда. Накрая Фагимасад звезда, морското божество, им се усмихна. Звезда Фагимасад, скитски бог на морето. Плаваха някъде към Калатис звезда, когато падна мъглата. От вчера бе застудяло много, да не повярваш, че е още лято. Дъхът им се виждаше като сред зима. Ала чак толкова не бяха очаквали. От север запъплиха като стена, в бавна лавина огромни облачни вълма, които затиснаха морето, обхванаха във влажните си пипала пиратската флота.
Хората, ще речеш, дишаха морска пяна, а не въздух. Звезда Калатис, селище на Черно море между Истрия и Туми. Москон посочи с ръка. Какво ще речеш сега? Агар погледна наоколо. Наистина, можеше. В такова време имаше надежда да се промъкнат, без да ги усетят дори на небето, при папа и звезда. Сякаш не плаваха по морето, а летяха в някаква бяла празнота, сред едно безкрайно нищо, отвъд което нямаше ни море, ни кораби, ни суша. Звезда Папай, главен бог на скитите. Ягар отвърна. Сега може. Тогава води ме. Почти извика Москон. Сколотът се усмихна. Как тъй ще те заведа? Да ти дам златото в ръцете и ти да ме заколиш? Лицето на пирата, допреди малко грейнало от радостна надежда, изведнъж почервеня от гняв, сля се с рижата му коса и брада. Наистина такива бяха помислите му. Значи, не ми вярваш? Така ли? Агар съзнаваше силата си. Така е. Никой не вярва на мен, никому не вярвам аз. Като съм пират, смяташ. Нищо не смятам. Искам да остана жив. Само това. Москон отново се бе овладял. Дори се разсмя. Неволно му стана драго, че толкова се боят от него. Грозна ни е славата. Ама за нищо. Че с какво съм по-лош аз от Лизимах? От Селевк. Навярно не си чувал това. Отде ще го знаеш, прост сколот. Хванал големият Александър един наш брат от Хиос, Аристоник го викали. Ще го беси на мачтата. А оня, Аристоник де, му рекал, аз правя надребно това, което ти вършиш на едро. Ей, такива са и Лизимах, и Селевк, а ти само на мене не вярваш. Никому не вярвам. Не само на теб. Москон хвана меча си. Майче, вече трябва да те дам на палача. Пред него може да проговориш. Няма да го направиш. Защото знаеш, че тогава съвсем нищо не ще чуеш. Зато и нека да се уговорим ние двамата. Казвай. Отдавна беше скроил плана с Ягар. Прекроявал го бе от тогава десетки пъти. Струваше му се, че добре го е изпипал. И се приведе към ухото му. Ще ми дадеш единия кораб. С най-верният ти човек. Да си взема сам дела. А той да види къде е скривалището. И да следи да не взема повече, отколкото ми се полага. После, когато отида на сигурно място, когато се уверя, че няма да ме настигнеш, ще го пусна. Та да ти покаже останалото. Москон премисляше бързо. Мъчеше се да схване замисъла му, да проумее с какво иска да го излъже. И запита. Ами ако го убиеш? И избягаш? Аз също ще ти оставя заложник. Побратима си Скил. Чува ли си какво значи сколотско побратимство? С това успя да разпръсне съмненията му. Сколотът може да остави жена, деца, родители. Не и побратима. И Москон се съгласи. Добре. Ще ти дам плененото корабче. И предишните му моряци, добави Агар. Че твоите може да ми отрежат главата. Тавриецът склони и на това. Само всичко, да стане по-скоро, да не губят време. Заедно с трима роби гмурци и с освободените моряци Агар се прехвърли върху кораба им. С тях отиде Йорик, братовият син на главатара. Изборът падна върху него не само защото му беше роднина. Повече за това, че имаше жена и деца в Таврия. Тъй Москон беше по-сигурен, че няма да се отметне. А Скил, след като се прегърна с Агар, остана при пиратите, както беше уговорено, като заложник. Спокоен. Побратим няма да те изостави. Когато Москоновата Миопарона звезда изчезна в мъглата, Агар събра малкия си екипаж на палубата. Звезда Миопарона, малък кораб, Гемия. От вас сега зависи да спечелите свободата и кораба си. С надбавка отгоре. Моряците кимнаха мълчаливо, все още недоверчиви. И вие, роби, ако ми служите добре, ще получите свободата си. Също с надбавка. Тримата се спуснаха да му целуват ръцете. Но който опита да ме измами, ще го убия. Те го знаеха, без да им го казва. Моряците бяха елини от Истрия звезда, плавали от рождение по край тия брегове. Робите, траки, събирачи на сюнгери от островите в Тракийско море звезда. Много бяха слушали за скитската жестокост. Звезда Истрия, селище до делтата на Дунава. Звезда Тракийско море, северната част на Егейско море. Сега към Тиризис. Заповяда Агар. И кормчията изви веслата. Само хора, израсли в морето, можеха да се оправят в такова време, сред непрогледна мъгла. Агар седна на кърмата, пред кубрика. Хем до кормчията, хем зад всички. Да не остава никой зад гърба му. Макар че сега все още нямаше основание да се бои.
Страшното щеше да дойде после, когато златото легнеше в трюма, когато разпалеше алчността в очите на матроси и роби. Гледаше и мислеше. Добър урок му бе дал Изимах. Ягър, спасил се по чудо, беше длъжен да се възползва от урока. Още там, при Тиризис, да убие тримата гмурци. А после, и моряците. Прав беше ли Изимах, само тъй се запазва тайната. И после, нека го търси Москон, ако си няма работа. Агар щеше да се върне повторно при Тиризис, да си вземе и останалото богатство. Негово си беше и то, защо да го дели с той Айоня. Ех, налагаше се да прежали по братима си. Ала няма що. Пък и друго, то му хрумна и тъй, за успокоение на съвестта, с това злато можеше да откупи скила от пиратите, да го спаси. Москон няма да го заколия, няма да изпусне един тъй ценен заложник. А стане ли нещо с скила, то такава му е била Орисията. Отдавна беше обречен нещастникът. Ако Агар не бе го предупредил, та да избяга, от кога щеше да лежи удушен в гроба на Савмак? Пък и защо Скил не му помогна тогава? Ако беше отишъл с него да разкопаят могилата, двамата щяха да свършат работата много по-рано. И сега щяха да бъдат богати. А той? Пътуваха така до стъмване. А сякаш стояха на място. Все върху едно притихнало като езеро море, все сред една непрогледна като пяна мъгла. Ще речеш, осъдени цял живот да плават без крайна цел, без почивка, както бродят в пустоща сенките на непогребаните. Бялата мъгла посивя, поруменя, превърна се в теменужна утайка. И тогава кормчията посочи напред. Тиризис. Пошепна той. Безпокойството на скита се бе предало и нему. В мъглата всеки звук се чува надалеч. И ето, до слуха им долетя протръбяването на рок. Сменяха часовоите по крепостните кули. Види се, наближили бяха брега. Напред им през притъмняващата завеса на мъглата се появи върхът на подводна скала, облизван от разплискваните гребенчета на вълните. На носа застана моряк с прът в ръце да измерва дълбочината, да следи за коварните рифове. Вече бе притъмняло съвсем, когато след успешна маневра корабчето опря борто скалата, изникнала из мрака насреща им, черна и заплашителна. Агар скочи на брега. Вървя доста, скачайки от камък на камък, докато най-сетне позна мястото, което диреше, по застроената вляво от него кула. И се притъй, вперил поглед напред. Дебна дълго. Накрай се убеди. Нямаше войници. Съвсем безлюдна стърчеше кулата. Агар не знаеше, че Агатокъл, който не бе получил никаква вест от баща си след преминаването на Истър, се бе спуснал с малобройната войска, която му бе останала, да го настигне. Да разбере, да помогне. И бе оставил Тиризис с малко защитници. Затова войниците бяха напуснали всички извънградски постове и се бяха затворили зад непристъпните стени. Не го знаеше, пък и не го бе грижа за това. Важното беше, че нямаше кой да му попречи. И той даде знак на моряците да пуснат котвите. Сега бързо. Заповядаше Пнешко Магар на гмурците. Събличайте се. Те свалиха дрипите от гърбовете си. Приготвиха се. Ведно, с тях, и той. В кожен мех поставило е ниче и огниво. После влезе във водата. След хладината на мъгливата нощ, морето изглеждаше даже горещо. То сгря премръзналото му тяло. Освежи го. До него пръхтяха доволни тримата гмурци, почувствували се като в родното Тракийско море, а не в суровия понт, който някога с основание са наричали негостоприемен. Агар им даде знак и потъна. Подводният път се бе запечатал тъй отчетливо в паметта му, че и на сън би могъл да намери скрития проход. Робите го следваха един подир друг, докосващи с ръце краката на предшественика си. Ето, напипа отвора, вмъкна се в него. Изплава в пещерата. После стъпи върху хладния камък, удари кремъка, раздуха прахънта, запали лояничето. Бледото пламъче затрептя с сиянията си върху струпаното злато, което пламна с някакъв току-що разбуден свой вътрешен огън. Изплували до него, робите гледаха като омагьосани. С зяпнали уста. Невярващи. Ще има и за вас, рече Агар. Само, ако го натоварим бързо. Няма много време. Обходи пещерата. Надзърна в нишата, където стоеше небутнат откраднатия тритон. Той го взе и притисна до гърдите. Зашепна благодарствена молитва към Таргитай звезда. Таргитай, синът на папа и на дъщерята на речния бог Бористен, бащата на всички хора, се грижеше за сколотите. Не бе забравил Ягар. Звезда Таргитай, скитско божество, първият човек. С ритона в едната ръка и с края на въжето в другата той се върна на кораба.
Робите си знаеха работата. Само след няколко минути слабо подръпване на въжето показа, че трябва да го изтеглят. И моряците се заловиха за него. Когато торбата се показа над водата, трябваше да притичат на помощ тавриеца Тори Тягар, за да вдигнат на палубата тежкия товар. Изсипаха златото направо върху пясъка в трюма и върнаха торбата. После я издърпаха и разтовариха втори път, трети път, четвърти, пети. Никой не усещаше умора. Златната купчина в трюма нарастваше, а на всички им се струваше много малка. За кого по-напред? Още една торба. И още. Още. Тъй не забелязаха кога се е зазорило, кога вятърът е разсеял мъглата, кога над главите им се е извисила скалистата грамада на Тиризис. Алчността ги беше заслепила. Затова като че ли не чуха плясването на облия камък до борда. При втория един от моряците се досети. Обстрелват ни с балиста. Отгоре. От крепостта. Наистина защитниците ги бяха видели и опитваха да ги потопят с каменни гюлета. Нямаше смисъл да чакат повече. Само едно сполучливо попадение можеше да пробие кораба, да го прати на дъното. Със свито сърце Агар подръпна въжето на торбата с рязко движение, тревожен сигнал. И водолазите изплуваха на часа. Матросите прибраха котвите. Опънаха платното. Натиснаха веслата. Отгоре вече летеше каменна градушка. Ето, едно гюле прасна точно в средата. Проби палубата. Изпря всплесканите от тежестта му златни щитове, под които пък лежеше цял лакет пясък. Има ли бяха щастие, че бе попаднало в средата? Какво би станало, ако някой по-тежък камък удареше в борда? Агар прецени набързо. Налагаше му се да продължи живота на гмурците, за да има гребци. Убеден беше, че подире му ще пратят и кораби. Тогава всеки чифт ръце щеше да бъде нужен. А да се отърве от тях винаги имаше време. Ето, отскубнаха се. Каменните снаряди взеха да плискат все по-назад и по-назад в морето. Вече не можеха да ги достигнат. А латриерите можеха. Затова никой не остави веслата. Натискаха ги с все сила. Час по-скоро да избягат. Преди да са се окопитили корабите в пристанището, преди да се приготвят за преследване. И тогава, едва излезли от завета на скалистия нос, разбраха защо няма мъгла. Неочаквано навлязоха в развълнувано море. Развихреният вятър ги бруна, сякаш ги блъсна с юмрук, а побеснелите вълни ги поеха върху разлодованите си гърбове, заподхвърляха ги нагоре-надолу. И тогава с трепет в очите видяха колко дълбоко газеше корабът им, претоварен от наблъсканото без мярка злато. Всяка малко по-висока вълна, всеки страничен плисък прехвърляше борда и швъртеше към трюма. А бурята се усилваше, налиташе по-диво, по-настървено. Все по-сърдити, по-заплашителни се източваха водните зъбери. Изглеждаше, като че морето е избълвало от дълбините всичките свои чудовища, които се мятаха яростно с кристално сини пипала и запенени устни да увлекат жертвата си към дъното. И сега Агар пак беше заел последното място, зад гърбовете на другите. Насигурно. И оттам, докато шепнеше горещите си молби към Фагимасат, успя да чуе подвикванията на гмурците, които не спираха да гребат. Дионисе, помогни! Дионисе! И се сети. Дионис беше общ бог и на траки, и на елини. На Дионис беше посветен ионен храм в Тиризис, където служеше сляпата жрица. Защо споменавате Диониса? Запита ги той, надвиквайки воя на бурята. Най-близкият роб изкрещя в отговор. Дионис помага на моряците. Агар усети как се вледенява сърцето му. Това беше гневът на Дионис. Той чужд бог отмъщаваше. Заради кражбата от светилището му. И разтреперен от страх, той се изправи, та запокити далеч сред вълните златния ритон. Ето, връщам ти го. Провикна се Агар. Мир ни най-сетне. Ала и след тая жертва морето не рачи да се укроти. Напротив, размята се по-лудо. Вълните все по-често взеха да преливат през борда. Водата в трюма се надигна разплискана, скри безредно натрупаното богатство. Хората зарязаха веслата, грабнаха мехове и амфори да я изхвърлят навън. Напразно. Повече вода нахлуваше през борда от тая, която сваляха да изчерпят. Корабът потъна още повече. Да изхвърлим товара. Провикна се накрая Орик пред ужаса от смъртта, успял да се отскубне от златната магия. Иначе ще загинем всички. Не повтори. Агар го прасна с меча си. Да не сте посмели. Изкрещя той, обезумял от алчност. Или с златото. Или мъртви.
Сякаш чакал само тези думи, корабът се килна назад, загреба цяла планина вода, после заби в дълбините с кърмата напред, потъна изведнъж, както потъва хвърлено желязо. В плен, Дроми Хайт продължи да преследва отстъпващите противници с главните сили на войската си, а Троил препусна напред начало на леката конница, за да им пресече пътя за бягство. Не му беше трудно да ги проследи. Целият път на Лизимах беше осеян с конски и човешки трупове, над които се виеха орляци, лешояди и гарвани. Младият предводител едва сдържаше бойците си, особено по-леко въоръжените, които посягаха да скочат от конете си, за да свалят броните и шлемовете на мъртвите, да вземат хубавите им оръжия. Такъв беше законът на войната. Оръжието на победения враг е твое. И имотът. И животът му. Троил го знаеше. Но бързаше. Изпуснеше ли бягащия базилев с отвъдистъра, губеше надежда да го срази. Вече беше почти сигурен, нямаше да го изпусне. Съгледвачите му донасяха, че армията на Лизимах, превърната в умираща паплач, вече не може да се нарече армия, че в голямата река не се виждат чужди кораби, които да я превозят. Ала той беше опитен воин. Не се отпускаше, винаги готов да срещне всякаква изненада. Както препускаха сред облак прах през безредно натръшканите трупове, от които се разлитаха орляци врани, някой извика. Жена. Троил неволно погледна проснатия по очи труп. И нещо познато се мярна в съзнанието му, някакво зловещо досещане. Не беше в елински дрехи, облечена беше като тракийка. Какво диреше тракийка сред тях? Той скочи на земята и извърна по гръб трупа. Меда. Изхриптяха пресъхналите му устни. Той я вдигна на ръце. Меда. Знаеше, неприлично е за един мъж да показва наяве обичта си към една жена. Особено за благородниците, които имат много жени. И друго, траките не издават външно скръпта си. Защото смъртта, казват, е освобождение, преминаване във вечния живот, горе, сред блясък и светлина. Трябва да се скърби при раждането, защото наказание е раждането, не смъртта, и все пак. Меда. Един гет скочи до него. Откачи от колана си кожения мех. Плисна малко вода върху лицето й, наля няколко капки в устата й. Не е мъртва. Рече той. Наистина само след миг устните на Меда се размърдаха. Тя преглътна водата. Задиша. Троил и наля още няколко глътки. И ето, тя отвори очи. Пошепна. Троиле. Той се досети за смисъла на думите й, без да ги чуе. Къде сме? На небето ли? При Залмаксис звезда. Звезда Залмаксис, главен бог Огети, Тиризи, Кробизи. На земята, Меда. И аз, и ти. Живи. Заедно. Не можеше да спре. И все повтаряше. Заедно. Заедно. Изведнъж тя се сепна, опита да се привдигне. А Лизимах? Къде е Лизимах? Той махна с ръка. Защо ти е сега Лизимах? Ще избяга. Не го оставяй да избяга. Аз го докарах до тук. Ти? Как? Да го погубя. Защото мислех, че те е убил. Троил изведнъж разбра. Ето кой го е водил. Ето защо от всички пътища Лизимах бе тръгнал по най-пустинния, най-безводния. Няма да избяга. Рече той. Ще го настигнем. Виж, орлите кръжат на място. Там е спрял Лизимах. Скоро Меда успя да се изправи сама на крака, да възседне един от запасните коне. И тръгна с отреда. Сърцето й преливаше от блаженство. Жив, жив, жив. Бе успяла да го спаси, бе успяла пак да го намери. Бендида звезда, женската закрилница, и го бе върнала. Нейният Троил, макар изгърбен от жестоките рани, макар и разкривен в рамената, без прежната сила, той изглеждаше все същият Троил, най-смелия, най-силния, най-хубавия. Звезда Бендида, тракийска богиня на лова и плодородието. Насреща им долетяха двама конници. Лежат сред полето. Грохнали. Без сили. Беше станало точно това, което очакваше Троил. Гетите обходиха далече от изток стана на враговете, по-право безредното им лежбище, и тогава свиха на запад. Разгънаха се между тях и Стара звезда. Бяха им отсекли пътя за бягство. И слязоха от конете. Спряха да изчакат. Звезда Истър, река Дунав. Не чакаха дълго. Скоро дотича конник, пратеник на царя. С заповед да настъпят срещу Лизимах. Но не звихрена атака като тракийци, а бавно, търпеливо. Само да го обградят. Да не започват бой, преди да са получили нова наредба. И те настъпиха. Приближиха.
Неприятелите, всъщност, какви ли неприятели вече бяха те, ги бяха усетили. Които още имаха сили да се държат на крака, се изправиха тежко, вдигнаха щитове и копия, опитаха да образуват фалангите си. Ала сега тези фаланги не вдъхваха предишния ужас. Оредели бяха. Безсилни бяха. Сарисите звезда не стърчаха тъй непоколебимо, както преди. Потръпваха в отслабналите ръце като трепетлики. Звезда Сариса, дълго копие с кука. Гетите ги обкръжаваха бавно, стотици, хиляди, десетки хиляди сурови, брадати, намръщени войни, размахали застрашително оръжията си като някакво настръхнало чудовище, обвито с облак прах. Ето, затвориха напълно обръча. Стегнаха врага като в примка, като хайка за глигани. Сам Дроми Хайт излезе с коня си пред редиците и извика. Предай се, Лизимах. Няколко подръски псилисти звезда пуснаха към него стрелите си. Ала малко сили им бяха останали, не достигнаха да опънат както трябва тетивите на лъковете. Звезда псилисти, стрелци в фалангата. Соматофилархът звезда Атробат опита да отвърне дръзко. Звезда Соматофиларх, началник на телохранителите. Види се, не ни познаваш? При такъв отговор цялата армия почва да блъска копията в щитовете и да крещи бойните си викове. Тоя път никой не мръдна, не се чу ни звук на съгласие. Мълчаха всички. Царят изправи коня си. Искам да чуя Лизимах. Ала Базилевсът не се показа. Нито се обади. Тогава Дроми Хайт се върна, даде някаква заповед. Тосчас гетите свалиха меховете с вода от гърбовете на товарните коне. Започнаха да я разливат в шлемовете, да пият шумно. Въздействието на това непоносимо предизвикателство пролича на часа. Дори тези, които лежаха безсилно по земята, се надигнаха, запълзяха към водата между краката на по-здравите си другари. Дроми Хайт се провикна отново. Който ми предаде оръжието си, ще получи един шлем вода. Цялата Лизимахова войска зашумя. Един след друг, все повече и повече, на цели тълпи, прежаднелите войници притичваха или пропълзяваха до гетските редици и им оставяха копията и мечовете си. После жадно се нахвърляха на водата. Макар че ясно личеше смутът в очите, не се предадоха само етерите звезда и телохранителите на Лизимах. Продължаваха да стоят в бой наред, готови да продадат скъпо живота си. Звезда етери, кон на царска свита. Дроми Хайт губеше търпение пред това твърдоглавство. А и военачалниците му го увещаваха да не пилее ценно време. Той вече беше готов да даде заповед за настъпление, когато видя самия Лизимах, който се измъкна между телохранителите си, наметнат с няколко химатия звезда, с разчорлени бели коси, с изпито лице и трескави очи. Пристъпваше, олюлявайки се като пиян, и флъфлеше с неразбираем глас. Звезда химатия, плащ, обичайна вълнена връхна дреха. Вода, вода, вода. Сякаш не страшният Базилевс, а някакъв малоумен жалък просяк, от тия, дето хленчат по кръстопътищата. След него безмълвно се предаде и цялата му свита. Поднесоха му пълен шлем. Лизимах натопи цялото си лице в него, засърба шумно. Но още при втората глътка внезапно политна и се строполи в несвяст на земята. Поставиха го на носилка, понесоха го напред. Поведоха всички пленници на север, нататък, накъдето бяха тръгнали с толкова надежди за лека победа и за плячка, а сега кретаха жалки и безпомощни, без да знаят каква съдба им е отредена от победителите, с които дори не бяха премерили оръжие. Скоро достигнаха гетския обоз, където им раздадоха храна, хляб и сушено месо. И пак поеха на север. На другия ден, когато вече виждаха дървените стени на гетската столица, Лизимах дойде в съзнание. Надигна се в носилката и се огледа. Видя след себе си обезоръжените свои приближени, видя яздещия редом с него Трою. И Меда. Къде ме водите? Запита глухо той. Трою отвърна. На съд. Съветът на мъжете ще реши участта ти. Някакво досещане грейна в блуждаещия поглед на Базилевса. Спомни си за жаждата, за поражението, за пленяването си. И изведнъж сякаш нещо се прекърши в него, той падна по очи. Заскуба косите си. Заплака като дете. О, богове! Как допуснахте това? Такъв позор! Как заради две глътки вода направих себе си роб? От Базилевс се превърнах в роб. И повече не стана. Смазан от отчаяние. И от срам. Не погледна как влязоха в града. Всъщност това не беше гръцкият полис, град-държава. Това беше повече бойно укрепление, седалище на бойния вожд и на пълководците му.
траките живеят пръснати по селата си. И само при война се събират заедно. За отбрана или за нападение. Отнесоха Лизимах в двореца, или както го наричаха траките, Тирсиса звезда, каменна кула на два етажа сред конюшни и казарми, всички оградени с два реда висок плет, чиято междина беше запълнена с трамбована пръст. И го затвориха в подземието. Там да чака присъдата си. Звезда Тирсис, тракийска крепост. А пленената войска натикаха за дедин ров край града. Наоколо разставиха стрелците с запънати лъкове, зад които бдяха конниците, готови всеки миг да полетят, ако стане нужда. Още същия ден се събра съветът на войните, на който имаха право да присъствуват и да вземат решение само мъжете, годни да носят оръжие. Дромихайт, обкръжен от първенците си, даде знак да говорят. Първи каза какво мисли един белобрад воин, по чието лице белезите от раните бяха повече от старческите му бръчки, а това беше знак на чест и му даваше право да се изкаже пръв. Храбри гети, започна той. Залмоксис ни дари с лека победа. Да не я изпуснем тъй, както я спечелихме. Бащата на моя баща се е сражавал с елините. А неговият баща и неговият дядо, и неговият прадядо все са воювали с тях. Елините са ограбвали земите ни, заробвали са синовете и дъщерите ни. Затова аз казвам, да отсечем главата на Лизимах, да продадем в робство пълчищата му. Надигна се след него друг. И той белязан с знаците на доблестта. Алчене за кръв Лизимах. Да напоим и неговата глава с кръв така, както Зарина, сколотската царица, напои с кръв отрязаната глава на Кирстари. Мнозина знаеха това, повтаряха го певци и разказвачи, да вдъхват вяра у скити и траки, че и те могат да сразяват велики държави и завоеватели. Непобедима е била Персия, непобедим е бил цар Кир. Не му стигнал половината свят, решил и сколотия звезда да завземе, да покори и непокорните варвари. Ала не успял. Отрязала му главата Зарина. Звезда сколотия, скития, в древността междура. Дунав и Дон. Не всички след него искаха смъртта на Лизимах, ала всички смятаха, че сега е време веднъж завинаги да се премахне заплахата. Накрая заговори Дромихайт. Чух ви, гети. Изслушах ви, както се слушат съветите на храбри и мъдри мъже. Ала все ми се струва, че тоя път повече говореха сърцата, отколкото умовете. Множеството занемя. Не очакваха такива думи. И Дромихайт добави. Искам сега да чуя умовете ви. Добре, ще прережем гърлото на Лизимах. И после? Няма ли на неговото място да седне Агатокъл? А той по-глупав ли е от баща си, по-страхлив ли е? Няма ли на мястото на стария лъв да седне младият лъв? Вместо пленената войска на баща си, Агатокъл ще събере десеторно по-многобройна. Той не е скъперник като баща си. Ще отвори съкровищниците си, ще събере наемници, каквито светът не познава. Така ли е, гети? Малцина потвърдиха колебливо думите му. Сякаш не забелязал това, той продължи. А от север напират сколотите. Защото тях ги притискат савроматите звезда. Селевк пък се тъкми да прегази едните, и другите, и като противници, и като съюзници, за да нахлуе в хлебородна гетия. За да удари от тук Лизимах. Така ли е? Звезда савромати, сродно на скитите племе, характеризиращо се с матриархат. Сега повече гласове се обадиха в негова подкрепа. От запад пък дебнат най-опасните, галатите звезда. Гетите са храбри бойци, галатите са безумни бойци. Вярно ли е и това? Звезда галати, келтски племена, нахлули и завладели Балканския полуостров през трети век. Пере. Н. Е. Вярно е. Зашумя тълпата. Отдавна не бяха воювали с сколотите. Ала с галатите се биеха ежедневно, ежедневно отблъскваха безредните им набези. И не се самоизмамваха. Знаеха. Не ги отблъскваха те. Самите галати не искаха повече. Задоволяваха се с отделни набези за кражба на коне и роби. Сигурни бяха гетите, ако рекат галатите, ако връхлетят така, както умеят, никой няма да ги спре. Дромихайт изчака те сами да се убедят в правотата му. И тогава заключи. Лесно е да убием един вързан пленник. Макар че не е достойно. Лесно е да изправим срещу нас опасния Агатокъл. А после? Какво ще прави гетия срещу сколотите, срещу Селевк, срещу Агатокъл и срещу галатите? Виждаше, най-много ги плашеха галатите. На същото бе залагал в своите планове и Залмодегик. Само че с друга цел. Не е ли по-разумно друго? Рече той. Вместо врагове, с Лизимах да станем съюзници.
вместо мощен враг, да спечелим мощен съюзник. Заедно да посрещнем галатите. След като му дадохме един хубав урок. Какво ви говорят умовете, не сърцата? Пръв го подкрепи Трою. Мир! Извика той. Мир Слизимах. И множеството поде след него. Мир! Дромихайд вдигна ръка. И още нещо, добави той, вече уверен в успеха си. От елините можем да научим много. И после да го противопоставим срещу самите тях. Как се градят крепости, как се ваят статуи, как се записват песните. И най-важното, как се води бой. От тях ли ще се учим? Обади се някой от най-непримиримите. Ние, които ги бихме? Дромихайд отвърна спокойно. Вярно е, бихме ги. Но с каква цена? С опожарена гетия. С затрупани кладенци. С отбити корита на реките. И добре, че ли зимах на хлу, след като бяхме прибрали житата. И сега ще можем пак да ги засеем. А какво би станало, ако нападнеше преди жътва? Кажете де. Ей, за това ни трябва армия като неговата, строй, като неговата фаланга, в която да се разбиват като в желязна стена пристъпите на враговете. За да може зад тая стена гетите да се трудят и да живеят спокойно. Мир. Прекъсна го народът. Мир. И Дромихайд веднага даде заповед да освободял пленника, да му приготви от баня по елински обичай и най-хубавата стая на втория етаж, където се намираха царските покои. И да му предадат, че вечерта царят го кани на пир. В града настана оживление. От селата заприиждаха тежки тракийски биги звезда, натъпкани с храни и вино. Лумнаха огньове, върху които се печаха на шишове овни и телета. Гетите облякоха празничните си премени, навред се понесоха песни и смехове. Звезда бига, тракийска кола с шарен съндък. Вечерта Дромихайд, облечен в снежно-бяла тържествена одежда, посрещна досегашния пленник прав насред пиршествената зала в Тирсисаси, където вече се бяха събрали всички гетски първенци и освободените стратези и хипарси звезда. Звезда Хипарх, командир на конен полк. Лизимах влезе с предишната си стегната походка. Мъчеше се да си дава вид на дързост и самоувереност. Ала безуспешно. Причина за това не беше само поражението му. И великодушието на победителя, което за човек като Лизимах беше равностойно на най-тежко наказание. Имаше още нещо, тягостното чувство, което оставаше в гърдите му след всеки пристъп на таинствената болест. Чувството, че нещо е загубил, което няма да се върне никога, а не можеше да си го припомни. Не беше то обикновеното старческо забравяне. Друго беше, нещо зловещо, свързано с страданието му, последица на тая проклета болест. И боязен, че пристъпът ще се повтори, че всеки миг може да го срази с стрелата на безумието. Той стоеше насреща, учтиво усмихнат, но смутен, все още не проумял добре как се бе озовал в това трагично състояние. В замъглената му памет пробягваха неясни спомени, за опожарена степ, за затрупани кладенци, за отровна вода, за адска жажда, и толкова. Липсваше причинната връзка, която да обедини тая зловеща поредица. А беше все още достатъчно горд, та да иска обяснение за всичко това, да признае слабостта си. Дромихайд му се поклони дълбоко. Хайре! Поздрави го той по-гръцки. Бъди здрав, Лизимах, единственият базилевс на елините. Хайре, Дромихайте. Отвърна въздържано базилевсът. Вождът протегна двете си ръце. Посрещам те не като пленник, а като скъп гост. Защото знам, не аз те победих, а жаждата. Никой не може да победи Лизимаха с оръжие. Приятни бяха тия думи на базилевса и то пред всички, пред най-знатните гети и елини. Прие протегнатите ръце. Домакинът го отведе до мястото му, изчака го да заеме отреденото му почетно столче. После седна до него. Насядаха и останалите. Лизимах познаваше тракийските обичай, гостувал беше на много траки. Знаеше, че се хранят седнали, а не полулегнали като елините. Слугите се разтичаха, поставиха пред всеки го по една ниска тракийска масичка. Царят разчупи топлите димящи хлябове, те подаде всеки му по кашей. После раздроби с ръце месото и също предложи на всеки го по късче. Виночерпците припнаха да наливат вино в роговете. Тогава Дромихайд стана. В настъпилата тишина прозвуча тиха тракийска музика. Свирачите докоснаха струните на магадидите звезда, надуха гайдите, сирингите звезда звезда, удариха тимпаните. И така, с техния съпровод по стар гетски обичай Дромихайд почна речта си. Звезда магадида, тракийски струнен инструмент.
Звезда сиринга, духов инструмент. Лизи Махе, погледни. Не се свеня от това. Ние сме сиромаси. Ти ни видя, видя колибите на гетите, видя и моя Тирсис. Лизи Мах кимна с глава. Наистина, беден народ беше гетският. Дори дворецът на владетеля му малко се отличаваше от обикновените селски домове. Нали в стаята, която му бяха отделили като за гост, имаше само няколко нара, застлани с мечи кожи и дървени стойки за амфорите с вода и за окачване оръжията? Гетските първенци малко се отличаваха от простите селяни, не приличаха на одриските аристократи, на беските, на медийските, които носеха позлатени брони и шлемове, с златни колани и пръстени. И жените им не приличаха на другите тракийки, които бяха отрупани с златни венци, обици, копчета, диадеми, огърлици с маниста и скъпоценни камъни, с позлатени обувки. Познаваше разкоша на южните траки, станал пословичен сред изтънчените елини. Дроми Хайт продължи. Нашата бедност е нашата сила. Защото нямаме какво да губим. Не сме обременени с богатства, които трябва да влачим със себе си, както мечка с тръвница влачи убитата крава. Той замълча за малко. После добави. И все пак имаме какво да дадем на своите приятели. Затова ти предлагам дружбата си. И ти, и аз сме обградени с врагове. Нека Гетия има една сигурна граница, твоята. Нека ти имаш една сигурна граница, Гетия. Свирнята неусетно се усилваше и караше оратора също така да повишава глас. Гетия има жито, има кожи, има месо. Защо да не ги получиш в замяна на елинското маслинено масло, на елинското вино, на елинските тъкани, на елинското оръжие? По-евтино ще ти струва, отколкото да ги вземеш с война. Никоя военна плячка не плаща направените за нея жертви. Музиката вече гърмеше под дървените сводове на ниската зала. В унисон с нея почти викаше Дроми Хайт. Нека да сключим съюз. Да опрем гръб с гръб. И да скрепим тоя съюз с родство. Съгласен ли си, Базилевсе? Съгласен ли си да дадеш дъщеря си, тракийката, за царица на Гетия? Лизи Мах премисляше бързо. Не прекаляваше ли тоя варварин? Да иска дъщеря му? Наистина и тя полутракийка, родена от някогашната му жена, одриската Макрис. Ала все пак, дъщеря на Базилевс. И вече в гърлото му напираха да излетят горди, обидни думи, когато в залата влетя задъхан, прашен и потен вестоносец, който се изправи пред Лизи Мах и като тропна с крак за войнишки поздрав, вдигна ръка, в която държеше свит пергамент, като че ли посяга да го хвърли на земята, знак, че носи важно и бързо известие. После се поклони пред Базилевса си и му подаде пергамента. Лизи Мах счупи восъка, подпечатен с пръстена на агатокъл, развърза шнура, разгъна писмото. Зачете го. Не можа да скрие обзелото го вълнение. Защото синът му съобщаваше, че Деметриус, доскорошният му приятел, научил за неуспеха му в Гетия, е навлязъл в Южна Тракия и се носи победоносно на север. Лизи Мах стисна челюсти. Нямаше друг изход сега. Трябваше да пресрещне Деметриус. А после? После щеше да му мисли. Какво толкова му пречеше да се отметне после? Нима спазваха сключените договори и Филип, и Александър, всички, когато нямаха изгода? И пак, онова противно чувство, че нещо е изгубил, че е забравил дори какво е изгубил. Че оня гаден пристъп, като след дивашко препиване, отново ще дойде. А сега, сега най-опасен беше Деметриус. Той стана, вдигна рога с вино. Да бъде тъй, Дроми Хайте. Рече той. И пристъпи към победителя си. Двамата пресушиха роговете и се прегърнаха при ликуващите възгласи на приближените си. После, хванати за ръце, излязоха навън. Там народът също пируваше. Гети и доскорошните им пленници разкъсваха печените волове и пресушаваха роговете с вино. Тук там траките играеха бойните си танци. Те подскачаха лудо, размахали мечовете. Биеха се привидно настървено, някои се преструваха на убити и победителите им сваляха въображаемото снаряжение. Други ги изнасяха уж да ги погребват. После отново подхващаха боя. До пълно изтощение. Отстрани потропваха своите кротки хора жените и момите с празнични носи, с разноцветни забрадки на главите. Един телохранител удари щита си с ръба на меча. И извика. Базилевсът ще говори. Слушайте. И сред настъпилата тишина Лизи Мах опита да извиси глас. Храбри мои войни. Току-що сключихме мир и вечен съюз с мъжествените гети. Обещавам на доблестния Дроми Хайт моята дъщеря за жена. Радостни гласове изпратиха думите му. Той продължи.
Ала Деметриус подло е нападнал Тракия. Нямаме право да празнуваме и се веселим. Длъжни сме да пресрещнем коварния враг, за да го накажем. Тръгваме в полунощ. Точно в полунощ войската му беше готова за път. Строгата елинска дисциплина, от която се възхищаваше Дроми Хайт, отново бе споила победената армия. Двамата владетели се прегърнаха пред очите на всички за сбогом, после Лизи Мах се метна коня си и поведе колоната. Едва излязъл от гетското градище и усети, че пристъпът отново наближава. Тръпките полазваха между плешките, стягаха гърлото, изтласкваха въздуха от дробовете му. Той се мъчеше да не издаде смута, който го обхващаше, а не успяваше. Стискаше зъби. Искаше с воля да победи болестта. Сигурен беше, че е изгубил нещо. И все не можеше да си го спомни. Паметта му избледняваше, избледняваше. Той отиваше на юг, като си повтаряше трескаво, срещу Деметриус. Срещу Деметриус. А в същото време беше забравил другото, че се тъкмеше да подчини Гетия и Скития. Забравил бе великата си цел. Забравил бе Тиризис и съкровището, което почиваше никому неизвестно в подводната пещера. Забравил бе и злочестата прорицателка, ключът на чието затвор се намираше у него. И никой друг не можеше да я отвори. Амага, никой не разбра, че Агар е загинал. И Москон, и Скил го чакаха дълго в устието на Истър, край остров Певка звезда, където се укриха от бурята и където по оговорката трябваше да ги подири Орик, след като се раздели с скита. Звезда Певка, остров сред Дунава. Чак на третия ден пиратският главатар даде заповед за път, вече убеден напълно, че нещо е станало с Агар, че или са го хванали в Тиризис звезда, или е избягал, след като е убил Орик, племенника му. Звезда Тиризис, Калиакра. Миопароната звезда размаха дългите си весла и се стрелна към морето. Звезда Миопарона, малък кораб, Гемия. С втората заповед нареди да приковат и скила зверига към една гребна пейка. Изправи се до него и тъй му рече. Не се върна, Агар. Наруши клетвата. Зато и те връзвам. Да не ми побегнеш. Скил отвърна уверено. Сколот не изоставя побратима си. Щом не е спазил условието, значи нещо пряко силата му е попречило. Ако е жив, рано или късно ще ме освободи. Аз няма да чакам вечно. Сопна се Москон. Ще те държа още 7 дни. Не дойде ли до тогава Орик или самият Агар, ще ти отрежа главата. И сърдит се изкачи на горната палуба. Сърдит повече на себе си, че се остави така да го излъжат. Не е малко това, да изгубиш цял кораб злато. А как да не се излъже? Всички смятат скитите почтени хора, образец на правдивост и честност. Няма по-свято задължение за скита от побратимството. Как можеше да допусне, че някой ще го наруши? Навярно се бяха наговорили Агар да отвлече богатството, а Скил да избяга след това. Ала сега вече нямаше да избяга. Щеше да стои на веригата. И когато беглецът се убедеше, че планът им е пропаднал, или щеше да пусне Орик, или щеше да даде откуп за побратима си. При вечер срещнаха една рибарска лодка близо до Тиризис. Отдалеч запитаха рибарите какво ново има в града. Иония им разправиха за обстрела с балисти на някакъв непознат кораб, който избягал в морето. И толкова. Нищо повече, от което да се разбере свършил ли си бе работата Агар, или не. Още 3 дни кръстосваха морето от Тракийския Босфор до Таврийския Херсонес звезда 1, по край Салмидесос звезда 2, по край Аполония и Месамбрия, по край Одесос и Дионисополис, Тиризис и Калатис звезда 3, по край брега на Сколотия звезда 4 между Истър звезда 5 и Танаис звезда 6, по край Пантикапея, което на Сколотски значи рибен път, до залива на символите звезда 7, където се крият таврийските пирати. И навред разпитваха за кораба на Агар. Ала все напразно. Никой не го бе видял, никой не бе чул ни вест за него. Сякаш беше се стопил в морето. Звезда 1 Херсонес, днес град Севастопол. Звезда 2 Салмидесос, днес Мидия, Европейска Турция. Звезда 3 Калатис, селище на Черно море между Истрия и Туми. Звезда 4 Сколотия, Скития, в древността между Р. Дунав и Дон. Звезда 5 Истър, Р. Дунав. Звезда 6 Танаис, Р. Дон. Звезда 7 залив на символите, Балаклавския залив. Два пъти едва избягаха от срещнатите Лизимахови триери и трябваше да се готвят за бой, макар че при такива срещи бягството е най-сигурното средство за спасение.
И двата пъти приготвиха казаните с смола за запалителните стрели, с които не една миопарона, а дори една лодчица може да подпали цяла триера, а змиеловецът пират приготви пълните с змии гърнета, които при крайна нужда се хвърлят върху вражеската палуба, за да предизвикат оплаха и смут. Не стана нужда. Бързата миопарона успя да им се изплъзне, преди да я забележат. А лошо щеше да си изпати, ако я заловяха. Селевк поощряваше понтийските пирати, затова пък Лизимах ги преследваше толкова ожесточено. В това време Скил кроеше своите планове за бягство. Убеден бе, че побратимът му е мъртъв. Иначе не би го изоставил. И сам трябваше да се погрижи за спасението си. Не му се щеше да загине Марцина. Искаше да остане жив тоя път, за да умре, както подобава на мъж, на истински сколот. При смъртта се минава моста Чинват, зад който се простира царството на героите, паднали в боя. Там, в сянката на папа и звезда, седнали на облачни могили около бога на войната Акинак звезда, те си припомнят бойните подвизи пред чаши, вечно пълни с опиващ кумис. А другите, безславно умрелите, скитат отдолу в облачната сянка и се лутат като бездомни псета около пируващите герои. Не искаше Скил да се лута като псе. Звезда Папай, главен бог на скитите. Звезда Акинак, скитски бог на войната. Робите, размахали веслата, нямаха време, нямаха сили да мислят за бягство. Благодарен беше Скил на Москон, че не го накара да гребе. А така, свободен, можеше да подготвя плана си. Дълго бе опитвал веригата си. Убедил се бе, че е яка. Не би могъл да разчекне нито една брънка. Но виж, дъската, о която беше закачена скобата й, като че ли беше поугнила. Дълго, по цял ден Скил чувъркаше с пръсти там. Изчувъркваше трещица подир трещица, стърготина след стърготина. И с всяка нова трещица надеждата му нарастваше. Почваше да мечтае за свободата. И за Амага. Не можеше да я забрави. Макар да знаеше, че няма да я види. Не само защото сега беше заложник, обречен на смърт. Дори и свободен. Как ще иде в Савроматия, как ще потърси Амага? Те нали още щом стъпи на тях на земя, Савроматките звезда ще го убият, най-малкото ще го заробят? Звезда Савромати, сродно на скитите племе, характеризиращо се с матриархат. Какво ли не се говореше за тоя таинствен народ, какви ли бивалици и небивалици? И никой не знаеше откъде бяха попаднали тук. И какви бяха всъщност? Никъде другаде, дори сред най-дивите племена момите не воюваха наравно с мъжете. Затова елините ги наричаха амазонки. Според легендата някога гърците победили амазонките в родината им, край брега на Понта. И ги натоварили на кораба си. Докато те пирували, радостни от победата, пленничките се разбунтували, избили поробителите си, завладели кораба. Ала не умели да го управляват. И ветровете ги отнесли далеч на север, в Сколотия. Там те се оженили за Сколоти и дали началото на новото племе Савромати, в което мъжете запазили своите обичай, а жените – обичаите на храбрите си прабаби. Ала и в мечтите, с унесен поглед, ръцете му не спираха своята работа. Драскаха, дълбаеха прогнилата дървесина. Все по-често Скил опитваше здравината й, като разклащаше желязната скоба. И се убеждаваше с радостна тръпка, че трудът му не отиваше на празно, че леглото се разширява все повече. И при едно по-силно натискане скобата остана в ръцете му. Ведно с веригата. Скил я натика на мястото й. Не беше сега време за бягство. Пиратите щяха да го забележат на часа. А подозреха ли, че замисля нещо, трудно би се отървал после. Налагаше му се да изчака нощта. Тогава щеше да направи опита си, да доплува до вързаната зад кърмата лодка. Както избягаха Сагар от Лизимаховата триера. Не я дочака. Наложи му се да действува преди това. Дочу заповедта на Хортатора звезда към гребците да приберат веслата, след което нещастниците напълно голи, изтощени до смърт се свиха по пейките си и мигновено заспаха, без да дочакат храната си. После отвън изпляскаха във водата каменните котви, въжетата им се отъркаха шумно о борда. Звезда Хортатор, помощник, капитан, командващ гребците. Не мина много време и отгоре се вдигна някаква гълчава. Топуркане по палубата. След това по стълбата към трюма се спуснаха 20 навързани за вратовете нови роби, блъскани от пиратите. Къде сме сега? Свари да запита Скил. При Савроматките, процеди един от тях. Те ни плениха, те ни продават. И отмина, изритен от пазачите. Скил усети сладка тръпка. И в неволята. Савроматки.
Може би Ямага, а той стои безден, когато с едно помръдва не може да махне скобата. И да скочи във водата. Да доплува до Амага. Не можеше да изтрае повече. Щом пиратите залостиха люка след затворените роби и се изкачиха на горната палуба, той измъкна веригата, хвана свободния и край с ръка да не трополи по дъските и се промъкна подира им. Никой не го видя, никой не го чу. Гребците спяха дълбоко, а надзорниците се бяха прибрали горе. Вече нямаха работа тук. Бедлецът надзърна от стълбата. Таврийците се бяха струпали около главатаря си. Уговаряха нещо. Личеше си как Москон ги увещава разпалено. Отсреща, на 200-300 разкрача се виждаше брегът. И там някъде беше неговата амага, която го чакаше. Трябваше да го чака. Трябваше да купнее за него, както купнееше той за нея. Скил пропълзя 5-те крачки от стълбата до бордовото перило безшумен като гущер. Прекрачи го, готов да се спусне тъй безшумно във водата. Спасението вече му изглеждаше близко, достижимо. Наистина не е леко да се преплува до брега така, с тежката верига наглезена. Но за него, за издържливостта на един сколот, за неговата жажда за живот, за любовта му, и тая пречка не изглеждаше непреодолима. Край кораба подскачаха делфини. Ако се вярва на елините, делфините някога били хора. Като Москон и пиратите му. Те пленили бога Дионис, то се знае, без да подозират това. Вързали го за мачтата. И по чудо мачтата се разлистила, оковите му се превърнали в крехки лозови филизи. Дионис се освободи леко от тях, като в същото време приел образа на лъв, а пиратите, ужасени, наскачали да се спасяват в морето, където се превърнали на делфини. И от тогава пренасят душите на удавените моряци в подземното царство. Скил трепна за миг. Щом са били пирати, дали и сега няма да помогнат на събратята си. Внезапно, при едно неочаквано поклащане на миопароната веригата му се чукна о борда. Издрънча звънливо. Неколци на пирати се извърнаха, видяха го. И се хвърлиха към него. Без да губи време, Скил се спусна във водата. Знаеше какво трябва да стори. Мигновено трябваше да се гмурне. Защото разбойниците щяха да го замерват с копия и стрели. Потъна повече, отколкото искаше. Веригата на кръка му тежеше, увличаше го с непреодолима сила надолу. Вече почваше да усеща болки в гърдите си, да чува пукот в ушите и ребрата, когато най-сетне успя да задържи по-нататъчното си потъване. После загреба нагоре. Въздухът му се свършваше. Мъчителни гърчове разпъваха гърдите му, жадни за въздух. А повърхността все не се виждаше. Вече не можеше да се владее. Всеки миг дробовете му сами щяха да нагълтат водата. Най-сетне успя. Изскочи над повърхността, вдъхна шумно. И в същия миг около него се посипа градушка от стрели. С бърз поглед Скил прецени. Отдалечил се бе много от миопароната, но не толкова, колкото трябваше. Трябваше още малко. И той се гмурна повторно, за да се предпази от рояците стрели, които го преследваха с ядно бръмчене. Изплува след още 20-на крачки. Вече недосегаем. Загреба над водата по-спокойно. Наблизо продължаваха да играят и пръхтят делфините. Ала нито го нападаха, нито му помагаха. Все едно, че го нямаше. Скил знаеше. Корабите пускат котва навътре в морето. И чакат там местните хора да им докарат с лодки стоките си. Нямат право да спират на брега. Той равносилно на война. На това разчиташе и той, че няма да го преследват нататък. Ала се бе излъгал. Ето, трима пирати скочиха в лодката. Размахаха веслата. Бедлецът проумя мигновено заплахата и загреба лудо с ръце и крака. Ала не му спореше. Веригата тежеше, спъваше движенията му, теглеше го към дъното. Въпреки това, въпреки цялата трудност, той не спираше. Гребеше, пляскаше като безумен. Нима трябваше да загине. И то сега. На 100 крачки от брега, от спасението. Лодката го наближаваше. Пиратите викаха подире му да спре. Нима вярваха, че ще ги послуша. Оставаха им още 2-3 растега. Ето, достигнаха го. Той се гмурна. Ала отгоре през бистрата вода те видяха на къде отплува. Свиха нататък и когато той се подаде току под самата лодка, три чифта ръце посегнаха да го хванат. Пловецът потъна, преди да е вдъхнал въздух. Не можа да издържи повече. Изплува на часа. И с ужас усети как някаква яка ръка се вкопчи в косата му. Тогава видя наредените край брега савроматки. С опънати лъкове. Ямага пред всички. Амага. Не можеше да бъде друга.
с нейната коса, с нейната снага, с нейните движения. Амага! Извика той с последни сили. Амага! Аз съм! Скил! Скил! Още две ръце се протегнаха към него, подхванаха го под мишниците, задърпаха да го прехвърлят в лодката. Изведнъж тези ръце омекнаха, отпуснаха го и във водата плесна единият преследвач с щръкнала в гърлото му стрела. Но другият продължаваше да го стиска за косата, подвиквайки припряно на другаря си да обърне назад. Нов рой стрели се посипа отгоре им, без да засегне някого. Влачен за косите, Скил видя с ужас как се отдалечава от брега. От спасението. И се извъртя рязко. Успя да се обърне и да хване пирата за ръцете. С ловко извъртане го дръпна, приметна го при себе си във водата. Посегна към гърлото му, почна да го души. Тогава третият вдигна веслото да го стовари върху главата му. Не успя. Една добре примерена стрела прониза гърдите му. Скил пусна врага си, който потъна безжизнен в дълбините, а той загреба към брега, следван от ругатните на разбойниците от кораба, тоя път вече не посмели да го преследват. Най-сетне усети под краката си твърдото дъно. Стъпи, закрачи към сушата. И там, положив от изтощение, се строполи на пясъка. Когато пред очите му просветна, беглецът се видя обграден от цял отред савроматски девойки с опънати насреща му лъкове. А пред него, закрила го с тялото си, стоеше разярена самата Амага. Скил се надигна, изправи се до нея. И тя го прегърна с лява ръка, докато с дясната стискаше заплашително меча. Отстъпете! Извика тя, задъхана от гняв. Десетничката амазонка пристъпи напред заплашително. Всеки чужд мъж, слязъл на този бряг, трябва да умре. Амага вдигна още по-решително оръжието си. Аз вече убих първия си враг. И то не само един, а двама. И имам право да се омъжа. Имаш, отвърна десетничката. Такъв е законът. Амага почти извика. Тогава. Слушайте закона. Ето моят мъж. Вече не е чужд. Разярените амазонки бавно отпуснаха надолу върховете на стрелите си. Защото тъй повеляваше Ардимпаса звезда, богинята на любовта. Звезда Ардимпаса, скитска богиня на плодородието и майчинството. Щастието на Оритея, затворницата забелязваше как намалява водата в Питоса звезда. Вече при всяко гребване глинената им чаша се чукаше одъното. Намаляваше и храната, която и бе оставил Изимах. Звезда Питос, огромна делва за насипни материали жито или течност и вода. Във вечния мрак, затиснал нейния свят, нямаше ден и нощ. Нямаше изгрев и залез. Имаше само тъмнина, черна и непрогледна, каквато навярно е водата на Стикс звезда, през която Харон звезда превозва душите на умрелите. И може би заради това сегашният и затвор в дълбоката пещера, без искрица светлина, не изглеждаше толкова зловещ. Та нали живота ти беше една безкрайна тъмница, откак изгуби Александра, светлината на сърцето си и истинската светлина на очите си. Един безкраен Стикс, вледенил приживе душата й. Звезда Стикс, според гръцката митология река в подземното царство. Звезда Харон, в гръцката митология, лодкарят, който отвежда мъртвите в Айда. И ето, дойде и тоя час, когато чашата излезе от Питоса суха. Водата се бе свършила. И никой нямаше да й поднесе друга. И никой нямаше да й отвори, та да я изведе навън. Останали и бяха десетина маслини и кора хляб. Но водата беше по-важна. Без храна може да се живее дълго. Без вода не може. След ден два-три Оритея трябваше да умре. Струваше и се, че вече вижда пред себе си прекрасната ловджийка Бендида звезда, наметната с пъстра зейра звезда, която и дава знак с ръка и акани да я последва. Накъде ли? На нейния празник ли, когато жените ядат сурово свинско месо, за да получат разплодна сила от богинята на плодородието? Звезда Бендида, тракийска богиня на лова и плодородието. Звезда Зейра, на металоска чулка на турски, Япанджак, Ямурлук. Но не. Оритея знаеше. Никога нямаше да празнува бендидиите. За друго я зовеше богинята, зовеше не нея, защото тялото й не можеше да види нищо, зовеше душата й, която отделена дори от сляпо тяло е зряща. Нали Бендида беше тая, която се грижеше за душите на умрелите тракийки? И колкото повече е страдала душата, толкова повече грижи изискваше. Ясно, идеше краят. А Оритея не се боеше от него, и не само защото всички траки не се страхуват от смъртта, не само защото знаеше, че всеки край е ново начало.
Не само защото като вярваща в Дионис се надяваше като него да добие безсмъртие. Знаеше, душата се преражда, за да изкупи предишните си грехове. И така, по пътя на преражданията, да се слее с божеството. Колко ли пъти щеше да се преражда Оритея, за да изкупи своите страшни грехове? Тя познаваше екстаза, когато душата излиза от тялото и се приобщава към Дионис, за да вкуси още приживе своята независимост от тялото, да вкуси от блаженството, на което ще се наслаждава вечно в отвъдния живот. Ала не. Сега не беше същото. Не беше екстазът на Менадите звезда, вкусили от брашляновите листа при Дионисиевите мистерии. Сега беше нещо по-друго, по-човешко. Това беше екстазът на личното щастие. Щастлива беше Оритея, тържествуваше пред прага на Айра звезда-звезда. Защото бе отмъстила. Макар и след толкова години, бе постигнала целта на живота си. Отмъстила бе заради себе си, заради непосилната си мъка. Отмъстила бе и заради другите, заради всички ония, които се наричаха траки и пъшкаха под железния и умрукнали зимах. Нещастниците, които бяха принудени да му харизват житото, получено с кърва в пот на челото, и децата си, откъснати от сърцата им, за да му стават роби, да слугуват на потисниците, да правят крепостите им, за да увековечават тиранията. Звезда Менади, участнички в Дионисиевите мистерии. Звезда Звезда Аид, царството на мъртвите. Щастлива беше клетата. Щом като до днес Лизимах не бе дошъл, значи нямаше и да дойде. Тя помнеше думите му, ако ли пък си ме излъгала, ако загубя и не се върна, знаеш какво те очаква. И той не се бе върнал. Или нейното подвеждащо пророчество го бе тласнало към гибелта му, или отровата на Александровия пръстен бе извършила своето дело. Нямаше го вече Лизимах. Последвал бе и той другия стратег на Александра, Зоопирион звезда, оставил бе и той костите си из гетските степи. Звезда Зоопирион, наместник на Александър Велики. Закъсняло бе отмъщението на сляпата. Толкова много години, сякаш векове, бе чакала. Накрая бе успяла. Сразила го бе. Сразила го бе тя, не Дромихайд. А Дромихайд би трябвало да благодари на нея, ако знаеше коя е. Идеше и да подскача, да крещи, да пее. Да тържествува. Да я чуе целият свят, да я чуят всички богове. А не можеше. Остаряла бе в чакане часа си Оритея. Не пееше, не танцуваше менадските си танци. Само лежеше, подпряла глава в празния питос в мрака на пещерата. Единствена душата й танцуваше, летеше в някакво розово небе, огряно от слънчевия изгрев, сред птици и пеперуди, сред лъчи и простор. Целият й живот преминаваше пред очите й. Ала сега и щастието, и страданието не й се струваха такива, както ги чувствуваше преди. Постигнала бе покоя си злочестата, Атараксията звезда, както я наричаха елините. Всичко, дори мъката й, изглеждаше сега обляно в сияйна светлина. Не като последица, а като причинителка, предшественица на това, което бе извършила. За което бе предопределена от целия тракийски род, пръснат от Понта на изток до Илирия на запад, от Скития на север до Тракийско море звезда-звезда на юг. Както казва Херодот, траките са най-многобройният народ след индийците. Звезда Атараксия, пълно душевно спокойствие. Звезда Звезда Тракийско море, северната част на Егейско море. Ликуваше Оритея. А колко повече щеше да ликува, ако допуснеше, че му бе подготвила много по-жестоко отмъщение. Ако знаеше, че почтената смърт на бойното поле за него щеше да означава благоволение, и за тялото, и за паметта му. Че ако бе загинал сега, той щеше да си спести и бъдещите страдания, и бъдещия си позор. Семето, което бе посяла сляпата, щеше да даде отровния си плод. Змийчето, което бе пуснала в сърцето на Арсиноя, щеше да го клъвне с израсналите си зъбчета. Или Зимах, трескав, полусляп, оглупял до безумие от отровата на пръстена, щеше да повярва клеветата на отмъстителната съпруга, че Агатокъл замисля да го убие, за да му я отнеме ведно с престола. Клеветата, която Оритея и подшушна толкова умело. И озлобеният Базилев щеше да даде зловещата си заповед. Щяха да удушат сина му в тъмницата. А самият Лизимах, изоставен от близки и приятели, сам срещу всички врагове, на които това безсмислено си неубийство щеше да даде сила и подкладка, останал без най-верния си крепител Агатокъл, преследван от гнева на непрощаващите Ерини и Звезда, пазителките на кръвното родство, щеше да намери смъртта си някъде при Киропедион в загубеното сражение срещу Селевк Никатор. Безславна смърт!
звезда Ерини, гръцки богини на отмъщението. Защото, както бе казал Оритея, той беше само сянка на славата.